Добро утро! Денят започва. Дано да е успешен и усмихнат. Пожелаваме ви го ние. Аз съм Кристина Христова. Днес от 9 важното любопитното от деня ще споделим заедно с вас, с Румен Йовчев, Владимир Ковачев и Иво Бързаков. Скандалното интервю на принц Хари и съпругата му Меган Маркъл, икономика и биткоини, пандемията, Международния ден на диджеите, това са част от нещата, които ще коментираме днес. Какво още сме ви приготвили с редактора Маргарита Иванова след малко? Сега и акцентите в новините, с всъщност които започва и днешния ден. Румена, здравей! Здравей, Хриси! Добро утро и на нашите зрители. За съжаление, отново много високия процент на новозаразените. Близо 3000 са за последните 24 часа при направени над 17 000 теста. Има и голям брой в болница. 5903 са към този час. В Нидерландия удължават вечерния час, поне до 31 март. Разбира се, причината е все по-големия брой нови случаи на британския щам на COVID-19. Подробностите след малко в новините. COVID-темата присъства основно при нас днес. Няма и как да не присъства, след като и вчера Националния оперативен щаб имаше и заседание заедно с директорите на РЗИ-тата в страната. Обмисля се ново затягане на мерки. За сега на локален принцип и преценка наистина на местата, където това е необходимо. Малко по-късно ще отидем в Бургас, за да видим каква е ситуацията там и ще се наложи ли, например, задължително носене на маски и на открито. Нещо, за което се заговори вчера. Малко по-късно предаването ще коментираме това. Иво, какво е в спорта? Доста по-позитивни са темите в спорта, като изключим COVID-19, заради който няма фенове по стадионите в световен план и по-точно в европейски план, защото повече в Европа. То нека се върнем към България. Първата новина в спорта, която ще разгледаме, е това, че Ясен Петров, новият национален селекционер, анонсира първите си повиквателни. Сред тях не е Божидар Краев, който бе един от основните играчи при Георги Дърменджиев, а и преди това. Поне такива бяха неговите амбиции да се превърне в лидер на националния отбор, но в крайна сметка той не попада в групата за предстоящите световни квалификации. За сметка на други, които отдавна пък не бяха попадали. Например, един Антонио Вутов, да. Той не е попадал от доста дълъг период от време. Голубинов. Андрей Голубинов. Не, той попадаше, но отказа повиквателната, след като в първоначалния списък не бе анонсиран и отказа да дойде, или може би контузия. Поне контузия бяха анонсирали от неговия отбор в Специя. За това ще си говорим. Има и други актуални теми, които ще обсъдим с Хриси в спортния сегмент. Те са свързани с английската висша лига и представянето на Челси. И победата на Байерн Мюнхен от Борусия Дортмунд, което също си е много така впечатляваща. Тя беше. Ако я няма, все още държи. Вторник сме вече, нали? Колега. Държи. Ако няма тази тема, ще дадем възможност на Румен да я коментира в малко така в края на неговите новини. Какво ще бъде времето днес, Влади? Добро утро. Нова съществена промяна предстои. Заоблачаване днес, валежи в Западна България, все още от дъжд, но вечерта вече и през нощта от сняг и вече и в централните райони. За утре има обявен жълт код за значителни количества виелици, навявания, честито. Много за студяване. Хората вече се отекчиха от тебе с твоите лоши новини. Който иска да вярва. Значи в петък каза, че ще е лошо времето. Вторник отново каза, че ще е лошо времето. Просто ти една добра новина нямаш, да, свързана с времето. Той така си прави графика и всъщност иска да докаже, че няма нищо по-хубаво от лошото време, нали, Влади? Това е клише. Никой не иска лошо време. Ама то за това е клише, Иво, защото е доказана истина. Романтична атмосфера в близките дни. Стойте си вкъщи, така и така. Това е ситуацията. Ще гледаме как падат снежинките, ще гледаме социалните мрежи. Тук денят започва. И програмата на БНТ. Така, продължаваме този разговор след малко. Що се отнася особено за температурите в момента с Влади, ще погледнем към тях само след около 30 на минути, за да разберете, ако ви се налага да излизате все пак, какво времето навън. Както той обаче ви каза, останете си вкъщи в следващите 3 часа с нас и ще разберете важното. Гледайте, за да не се налага да ви разказват, защото знаете, първи сме. Следват новините. Вторник сутрин в денят започва Очаквайте. Какво е състоянието на икономиката година след началото на COVID-пандемията и на какво се дължи възходът на биткоините? Коментар на икономистите Владимир Сиркаров и Владислав Драмалиев. До какви осложнения може да доведе коронавирусът при децата и какви други вируси ни атакуват през март? Гост в студиото – педиатърът Камен Лисички. Какво разклати мира в английското кралско семейство и как ще продължи скандалът? Коментар в студиото.
Българската национална телевизия са специална интернет-платформа за изборите. Гост в студиото – генералният директор Емил Кошлупов. А пък ако се оставате в къщи и все още пиете първото си кафе, може да гласувате и на нашата анкета, дневната такава, денят започва, БНТ е вашето място. Днес ви питаме, може ли COVID-кризата да даде шанс за появата на нови и печеливши бизнеси? Може да гласувате с да и не, вече имаме и първите коментари. Боби Николкин, да, разбира се, че бизнесът с ваксините, маските процъфтява и то в огромни размери. Николай Якотов, веднага искам да го уверя, че Павлета Терзийска още утре ще бъде тук и на нас ни липсва. Малко почивка си взе от сутрешния блок, но спокойно, господин Котов, утре Павлета Терзийска също ще ни казва прогноза за времето. Коментирайте обаче, ако искате, и днешната ни анкета, защото тя е важна, що се отнася до един разговор, който също ни предстои в предаването малко по-късно. Поглед към икономиката в последната една година. Ще говорим и за биткоините, и заобщо за криптовалутите. Всички начини, които могат в момента да ни спасят като личен бюджет и всичко, което може наистина да ни помогне в тази криза, ще коментираме с икономисти в нашето предаване, защото, както гласи и популярната поговорка, често кризата е и възможност. Ще погледнем към социалните мрежи и вашите коментари малко по-късно, обаче сега, по традиция, вече е време и да видим нещо по-любопитно в света на спорта, що се отнася именно отново до социалните мрежи, Instagram и Facebook. И въздраве отново! Добро утро на нашите зрители. Нека започнем с нещата, които сме подготвили, колеги. Отново за Григорий Димитров ще си говорим, след като и вчера говорихме за него и в предишните дни. Той е много активен в социалните мрежи, така че е напълно нормално. В случая не в неговия профил виждаме едно клипче, което бе така анонс към предстоящия турнир в Акапулко. Григорий Димитров приветства завършването си в този турнир. Ето го клипчето. Той не е много активен, между другото, в социалната мрежа Twitter в последните години, Григор Димитров. Повече използва Instagram. Това едва ли е от значение за нашите зрители. Но Григор се завръща в този турнир, след като имаше контузия в кръста. Явно масажите на Лолита са дали така ефект за неговия гръб. Добра масажа. И от 15 до 20 ще може да играе в Акапулко. Да се надяваме, че той ще бъде в най-добрата си форма. Видяхме едни клипове как тренира с Серина Уилямс в последните седмици. Показва, че така е в добра кондиция, поне по придвижването, ако осъдим на Григор Димитров по корта, защото наистина тази травма в кръста, която получи той на Australian Open, много сериозно повлия на неговото придвижване в двубоя с Аслан Карацев и не му позволи на практика да продължи към полуфиналите, защото струва мисля, че Григор имаше всичко, за да го направи. Нека погледнем и към следващите неща, които сме подготвили в днешния ден от социалните мрежи. Да, малко тенис, така продължаваме с... Без възраст. Тенис без възраст. Ами, виж колко сериозни ентусиасти са тези два младежи, така да ги наречем, които не са загубили така младежкото в себе си и любовта си към този спорт, специално за тях. Тениса явно е голямата болест, както определих вчера футбола за голяма част от привържениците на Рейнджърс, които видяхме да празнуват с своя тим. Те пък играят на падъл, по принцип се води тази игра, тъй като се използва стена, но пък точно тя е заимствана от тениса. Така че браво на тези двама младежи, които продължават да играят, въпреки напредването на техните години и се справят отлично. Да, за това коментирах, че за спорта, когато той е любим или просто като хобби в случая, наистина няма възраст и хората могат да се го практикуват, стига да има желание за това. Здрав дух, здраво тяло. Да, не са оплашени от нищо. Нека погледнем и към следващите неща, които сме подготвили. Една от тях е... така, темата свързана с Деня на жената в световен мащаб. Вчера Димитър Бербатов честити на своите любими жени Деня на жената. Знаете, че неговото семейство е много голямо от към така, жени, неговата съпруга, двете му дъщерички. Ето какво е написал... Майка му. Да, разбира се, майка му, но говорим за неговото така сплутено семейство.
Димитър Барбатов, знаете, че в момента е част от щаба на Ейтър. Помага на Александър Томаш с поведението на неговите нападатели в Ейтър Велико Търново и справя се отлично в последно време, тъй като в последния матч Ейтър успя да победи ЦСКА 1948 и да запише първа победа под ръководството на Александър Томаш. Много така интересни снимки е публикувал той. Така интересно е посланието, което е отправил към своите любими жени Димитър Барбатов. Така че да, написа, че има и прекрасни дами в къщи. Наистина, под мотото, което, между другото, вчера имаше много други такива публикации, честит празник на силния пол, защото наистина може да се каже, че в последно време жените далеч не са от така наричания дълго време по-слаб пол. И между другото, последното изречение също е много важно, не забравяйте майките си, защото в крайна сметка наистина те са хората, които вдъхват и кураж и правят характер. Нека продължим напред, за да видим какво още сме подготвили в този сегмент. Да, докато Кристиано Роналдо беше на резервната скамейка в един от мачовете на Ювентус заради контузия, неговата любима Жоржиня Родригес публикува тези снимки от една прекрасна яхта с прекрасен изглед. Явно тя си прекарва времето и без него достатъчно добре. Струва ми се, че тези снимки не бяха публикувани в Деня на жената, малко по-рано. Двамата са го прекарали заедно, вероятно. Да, един ден по-рано, ако не се лъжа, тъй като Ювентус играха в неделя. Вчера беше 8 март. Така че доста добре си прекарва времето. Ето виждаш, че спазва и епидемичните мерки в световен план, които са за носенето на маска в случая на открито. Ами, какво да ви кажем за Жоржиния? Тя каза, че между другото е била срам да тренира с Кристиано в началото на тяхната връзка, тъй като Кристиано е имал великолепна форма, която поддържа и до момента. Но накрая се осмелила. Виждаме, че и тя е в много добра кондиционна подготовка и изглежда зашеметяващо. Има стимул да бъде така, да. Ами иначе ще има бодра смяна. Все пак е майка на едно от децата на Кристиано, Алана Мартина. Бруно Фернандеш. Така ще има аукцион за неговата фланелка от мача с Манчестър Сити, който червените дяволи спечелиха, сложиха край на дългата серия без поражение на Сити. Ще продаде и своите обувки, като се очаква стартовата цена да бъде около 720 000 паунда. Или поне тази сума горе-долу за нея се говори. Очаква се тази сума да бъде получена. Тези пари ще бъдат дарени за благотворителност, за лечението на болни деца. Не съм забелязал точно от каква болест, в каква болест ще бъдат насочени тези средства, за да се инвестират, за да може да се помогне на тези дечица. Но каквато и да е тя, изключително така благороден жест от страна на Бруно Фернандеш, който пък е най-важният играч на Манчестър Юнайтед, не само през тази кампания, а и през миналата, когато пристигна на Олд Трафорд и се превърна в водещият така човек на червените дяволи или на Оле Гурнер Солскяр. Направи доста асистенции, вкара доста голове и напомни за представянето на друг португалски играч на Олд Трафорд, Кристиано Роналдо. Да, и заради това. Разбира се, със сигурност ще има доста кандидати да участват в този аукцион и ще се съберат, надяваме се, достатъчно средства, независимо каква е каузата. Да, и в България има нещо, подобни неща. Те са така за продажба на фанелки, артикули футболни, въобще спортни артикули, така че и у нас виждаме подобен добър пример. Да, и той трябва наистина да продължава. За съжаление има доста хора и деца, които имат нужда от тази помощ и подкрепа. Толкова от сюжетите в социалните мрежи за сега. След малко отново ще погледнем към тях. Вижте какво друго сме ви приготвили в днешното предаване. След малко ще коментираме едно дългоочаквано интервю, което буквално взриви обществеността и се коментира на два континента. Останете с нас. Вторник сутрин в денят започва Очаквайте. Какво е състоянието на икономиката година след началото на COVID-пандемията и на какво се дължи възходът на биткоините? Коментар на икономистите Владимир Сиркаров и Владислав Драмалиев. До какви осложнения може да доведе коронавирусът при децата и какви други вируси ни атакуват през март? Гост в студиото – педиатърът Камен Лисички. Какво разклати мира в английското кралско семейство и как ще продължи скандалът? Коментар в студиото. Българската национална телевизия със специална интернет платформа за изборите. Гост в студиото – генералният директор Емил Кошлупов. И
И така, към дългоочакваното интервю на принц Хари и Меган Маркъл, което беше излъчено в Съединените щати и Великобритания. Той идва в особена ситуация, когато в Бъкингамския дворец разследват сигнал за тормоз на бивши служители от страна на Меган. В разговора пред Опра Уинфри, кралската двойка сподели най-съкровените си преживявания зад преградите на двореца и от началото на тяхната връзка. Софи Цветкова сега ще ни разкаже за акцентите от интервюта и това всъщност коя е Меган Маркъл и защо сега тя се превърна в основна фигура, която се коментира. Здравей, Софи! Първо, какво ти направи впечатление наистина в това интервю? Добро утро, Хриси. Акцентите наистина са няколко в това интервю. Скандалното интервю на Меган Маркъл и принц Хари пред Опра Уинфри предизвика бурни реакции още преди самото му излъчване и създаде огромно напрежение в монархията. 90-минутното интервю, направено в две части, обхваща всичко от встъпването на Меган в кралския живот, сватбата и благотворителната й работа, до това как се справя под огромното публично напрежение. Маркъл разказа, че през 2018 година, когато взима решението да стане част от кралското семейство, не е съзнавала напълно с какво се захваща. Няколко бяха акцентите от това интервю, които взривиха обществените реакции и за тях светът говори вече втори ден. В най-откровеното си интервю тя свързва кралския двор дори с размисли за самоубийство и расова дискриминация. Вижте някои от най-коментираните моменти в интервюто. След като се оженихме, нещата започнаха да се влошават. И така разбрах, че не само не ме защитават, но и че са склонни да лъжат, за да защитят други членове на семейството. А не биха казали истината, за да ме защитят. Няма да му бъде предоставена охрана, няма да получи титла. И също притеснения и коментари за това какъв ще е цветът на кожата му, когато се роди. Всъщност може да отбележим, че наистина са още с стъпването си в кралския двор, с първите си стъпки като част от семейството. Меган Маркъл показа, че няма да бъде като останалите кралски особи, нали? В никакъв случай не можем да кажем, че като останалите кралски особи. Тя наистина се различава от членовете на кралското семейство. 39-годишната актриса, родена в Лос-Анджелес, Калифорния, идва от мултикултурно и интернационално семейство. Наполовина афроамериканка, с развод зад гърба си, актриса от Холивуд. Тя е отдадена на принципите си и това си проличава във всичко, с което се захване. От сватбата и с принц Хари до преместването им в Америка и прекратяването на кралските им задължения до интервюто с Опра Уинфри. Маркъл упорито се стреми да разчупва етикетите, балансирайки между установените кралски норми и новите виждания. Пример за това е първоначалните й опити да заобикаля традициите без да нарушава изцяло кралския протокол. Пример за това е сватбата с принц. Решението й да влезе сама в църквата в опит да покаже независимост или пък изборът на сватбена рокля. Семпъл дизайн с бродерии на цветята, символи на всички 53 държави от британската общност. А диамантената и тиара нямаше нищо общо с пишната корона на Кейт, Даяна, Камила или кралицата. Още една интересна подробност, която Меган сподели пред Опра Уинфри. В сватбеният им ден те с Хари всъщност вече са били тайно венчани. Да, и след това казаха, че това е било шоу за публиката, въпреки че ние помним много добре тази пишна церемония, за която и ти разказа, и всички тези детайли бяха проследени в онзи ден. Но ако върнем малко и лентата назад, как започна всичко? Кога и как принца срещна своята бъдеща съпруга? Историята наистина е интересна. Познатите двойката споделят, че Хари е възхитен от Меган и нейният алтруизъм мигновено. Първата им среща се състои в частен клуб в Лондон, а актрисата е поканена от техен общ приятел. След партито принцът залива Меган със съобщения и предложения за втора среща. В интервю двойката признава, че срещната всъщност е била нагласена от приятелка с цел сватосване, а инициативата е била на принца. По думите на Хари, те се влюбват много бързо, а срещата им е съдба, предопределена от звездите. Въпреки, че се омъжва в най-традиционното и консервативно семейство, Меган Маркъл се стреми да остане вярна на себе си и може би това разпалва британската преса, до степен до която публикациите сриват психиката й. От расистски коментари и критика, че докосва корема си твърде често, докато е бременна, до това, че не е добра майка и дори, че не държи новороденото си дете правилно. Вижте какво ще сподели тя относно критиката към нея.
Просто повече не исках да живея и това беше много реална, страшна и постоянна мисъл и си спомням как той просто ме утешаваше. Много пъти, Софи, по време, докато изчаквахме всъщност това интервю, защото знаем, че кратки откази от него бяха вече така публично достояние и бяха вече коментирани, ставаше дума за това, че тя наистина се опита някакси да промени кралския двор. Но как повлия на взаимоотношенията вътре в семейството, между Хари и неговия баща, между Хари и Уилям? Знаем, че двамата брати бяха много близки. Абсолютно. Можем да кажем, че тя действително промени взаимоотношенията в двореца в последните години. И много се говори за това как тя всъщност променя Хари и е повлияла на отношенията между него и семейството му. Очаквано в това интервю той даде отговори и на този въпрос. Сподели, че баща му, принц Чарлз, е спрял да отговаря на обажданията му. Така Хари взима решението да спаси семейството си и собственото си психическо здраве. Чуйте още. Никога не съм изненадал баба ми неприятно. Имам прекалено голямо уважение към нея. Без да се замислям, тя наистина ме спаси. Това е много мило, но аз мисля, че той спаси всички ни. Той просто прекрати всичко и намери начин и взе решение, което със сигурност спаси моя живот. Така, през януари миналата година двойката обяви намеренията си да прекрати кралските си задължения и да започне работа, за да бъде финансово независима. И макар решението за Мегзит, както го наричат фенове, да е общо, критиката отново беше насочена изцяло към актрисата. Интервюто разкрива, че освен смазващите публикации на британските медии, Меган не е обичана и в пределите на двореца. В разказите си тя споменава и Кейт, както и принц Чарлз и съпругата му Камила, в твърденията си, че докато е била член на британското семейство, в двора се е говорило против нея. Да, всъщност и това повдигна въпроса. Отстрани изглеждаше много лесно. Знаем, че Хари си беше бунтар и при това напускам кралските си задължения и заминавам отвъд океана. Но лесно ли се стига до това решение, когато цял живот ти си се готвил да бъдеш принц? Мисля, че няма как да е лесно, именно защото той цял живот е живял по този начин, с тези разбирания. Хари споделя, че провежда 3 разговора с баба си и 2 с баща си, преди той да спре да отговаря на обажданията му. По думите им, те правят всичко възможно да останат в кралското семейство. Както чухме и преди малко, той казва: самият аз бях заточеник на системата, докато не срещнах Меган. Тя ме спаси. И тези думи говорят само за едно, а именно за силата на любовта. Всъщност той споделя, че се страхува историята да не се повтори, визирайки именно смъртта на майка си, принцеса Даяна, която го белязва още от детските му години. И естествено няма как да не говори за нея и в това интервю. Вижте. Мисля, че тя щеше да е много ядосана и много тъжна. Но в крайна сметка съм сигурен, че тя би искала да сме щастливи. Очаквано интервюто на двойката разтърси острова, а дали ще има отговор от кралския двор, за сега можем само да гадаем. Между другото, още нещо интересно, което споделиха Меган и Хари, е, че очакват момиче и той ще се роди през лятото. Да, а ние малко по-късно, Софи, отново ще погледнем към тази тема с един по-различен коментар, що се отнася до протокола и всичко, което то всъщност беше нарушено с едно такова интервю. И това интервю, имайки претенцията да е като онова, което леди Даяна даде малко преди развода си, като причина за развода си. Та в предаването малко по-късно още коментар в нашето студио по тази доста бляскава тема номер 1 в последните часове. А сега към останалите теми по света и у нас и сюжети от репортерите, които и днес ще следим в нашето предаване. Вчера многократно стана дума за това, че се навърши вече една година от първи доказан случай на коронавирус у нас. В среднощен брифинг вчера отново беше отбелязана на тази година и постъчен на обстоятелствата, именно на 8 март, знаете, че Националният оперативен щаб обяви, че в България вече има заразени, а именно Плевен и Габрово бяха първите градове, в които беше установена заразата. Постепенно тя се разпространи във всички области и за една година не остана незасегнат от COVID-19 град. Вижте още. Преценката за това дали приемат на пациент е планов или спешен остава на лекарите. Ако състоянието на един пациент, за който лечението е отложено във времето,
или медицинските дейности, които трябва да му бъдат извършени, са отложени във времето, ако неговото състояние претърпи някаква промяна, той пак следва да се обърне към своя лекуващ лекар за преоценка на неговото здравословно състояние. По думите на специалисти, не би следвало преустановяването на плановия прием да доведе до усложнения за пациентите. От Здравното министерство заявиха, че след предишното спиране на операциите не се е стигнало до натоварване в болниците. Това е отново един удар, образно казано, към пациентите, които имат специфични здравословни проблеми и са разчитали на планов прием, но предвид ситуацията и нарастващия брой на заразени с COVID, трябва да помислим и за общественото здраве. За две седмици се преустановяват плановият прием и плановите операции и в област Ямбол. Болните с COVID се лекуват в 5 отделения. От петък насам и след разговори с лечебните заведения беше взето решение, че най-правилният начин да противодействаме на вируса е да ограничим до някаква степен нещата. Преди спирането на плановия прием в областната болница не е имало пациенти с направление за прием. Хоспитализирането на болни с други заболявания се извършва на база спешност. Към момента няма недостиг на медицински и немедицински персонал в най-голямата болница в областта. Това ще доведе до отлив на пациенти. Няма как. Но аз мисля, че в една такава ситуация като тази има приоритети. И на първо място приоритета са тежкоболните пациенти с COVID. Въпреки че Сливен попада в червената зона, там все още обмислят дали да отменят плановия прием. В областната болница се разкриват допълнително легла за COVID болни. Най-вероятно плановите операции в Кюстендил ще бъдат отменени от утре след заседание на областния кризисен щаб. В Благоевград хоспитализираните пациенти с коронавирус вече са близо 80. Към момента отделенията за лечение на COVID-19 са 4, като при нужда ще бъдат разкрити и още. Такава е общата картина. Малко по-късно ще погледнем и към два конкретни случая. Първо, каква е ситуацията в болницата в Гоце Делчев и там има ли риск да бъдат вече отменени някои от плановите операции? Прави ли се това? И Бургас, където пък ще разговаряме с директора на РЕЗИ, защото, както вече ви казах, по стечение на обстоятелствата, вчера отново се наложи Национален оперативен щаб да свика извънредно заседание заради тези кризисни данни, които са в последните дни, за да се решава и дали трябва да има затягане на мерките. Тези две теми малко по-късно в предаването. И още по темата, има ли риск многобройните български туристи в Занзибар и Кения да внесат у нас южноафриканския и нигерийския вариант на коронавируса? Пътуванията до Танзания, знаете, станаха особено атрактивни, докато държавата твърдеше, че е територия чиста от COVID. Въпреки географската отдалеченост на тази част от света, от Африка, все повече хора си задават този въпрос. Експертите пък открито заявяват своите опасения, че това е възможно. Кения и Танзания, към които летят българските чартери, към момента не изискват отрицателен PCR или антигенен тест при влизане. Затова и тези дестинации са толкова притегателни за многобройните туристи. След една седмица в Занзибар, как ти изглеждат там мерките за сигурност? Много е трудно да говорим, че въобще съществуват мерки, защото местните отдавна са игнорирали това, което става по света. И де-факто мерки, поне в формата, в която ние ги познаваме тук в България или в Европа, или на Балканите, или където искате, в малко по-цивилизования свят, не съществуват де-факто. В малкото случаи, в които персоналът по хотелите носи маски, те са поставени по неправилния начин под брадичката, разказва още Стефан. А баровете и ресторантите са видимо претъпкани с хора много националности, които също не носят маски и не спазват дистанция. Надежда, че евентуална зараза с новите нигерийски и южноафрикански варианти няма да бъде внесена в България с задължителните PCR тестове при кацане у нас. Тук веднага от РЗИ ти записват данните, име, ЕГН, телефонен номер и в рамките на 24 часа, т.е. в неделния ден, трябваше да представим негативен PCR тест, така че да не сме в 10-дневна карантина. Според част от експертите в България все още няма научни доказателства, че новият нигерийски вариант на коронавируса е заразен за хората, които са вече вакцинирани и за тези, които имат естествени антитела. Според други експерти обаче, хората с вакцина имат вероятност 3/100 да се заразят с нигерийския вариант, а тези с естествени антитела 10/100. Причина за втората версия на учените е мутация,
променила мястото на две аминокиселини в генетичния код на вируса, което намалява способността на човешките антитела да го неутрализират. Караш по-леко, няма да умреш, може би няма да постъпиш в болница, леко ще изкараш, но ще имаш температурата, гърлобола и адинамията в рамките на седмица 10 дни. Фирмите, производители на ваксини, които в момента се ползват в Европа и Съединените щати, са в състояние в рамките на месец така да пригодат ваксината, че да отговаря и на последните мутации. Ако се докаже категорично, че ползваните в момента ваксини не пазят от новите варианти на коронавируса, вероятно на есен за вече ваксинираните ще се наложи поставянето и на трета доза. Окръжният съд в Русе остави без уважение искането на бизнесмена Пламен Бобоков да бъде прекратено делото срещу него за държане на археологически предмети. 50 върха на стрели и копия. Не беше отменен и запорът върху имуществото му. От своя страна Пламен Бобоков определи делото срещу него като фарс. Бизнесменът Пламен Бобоков е обвинен, че е държал в къщата си в Русе 50 железни върха на стрели и копия от античността и средновековието на стойност 652 лева. На влизане в съдебната зала той коментира, че до момента на претърсването не е знаел за съществуването на тези културно-исторически ценности и не изключва варианта да са подхвърлени в дома му. Очудва ви, че може някой да ви подхвърли нещо. Всичко могат да направят. Съчиняват си документи, всичко се правят, всичко е по поръчка. Това дело е един жалък и отчаян опит на прокуратурата с каскет и нейните кукловоди, двамата кукловоди, да ни притиснат въгъла, да ни тероризират и да ни накарат да мълчим. Според защитата, Пламен Бобоков е собственик на къщата, в която са намерени върховете на стрелите, но няма доказателства, че са негови. Освен това, настоя да бъде вдигнати запорът върху имотите му, тъй като глобата, която ще плати, ако бъде осъден, е до 15 000 лева. Само един е достатъчен, за да гарантира глобата. Те са запорирали всички. Това са хиляди декари, сгради и неспазване на европейските изисквания за наличие на баланс между засягане на правото на собственост и интереса на правосъдието. Според Закона за културното наследство, върховете на стрелите е трябвало да бъдат регистрирани и да бъде изяснен произходът им. Тяхната стойност няма основно и решаващо значение за това обвинение. Тези вещи подлежат на по-специален режим, какъвто според нас не е спазен в конкретния случай, това е обвинението. Следващото заседание е насрочено за 12 април, когато ще бъдат разпитани всички свидетели и вещи лица. И към един инцидент, който се случи вчера, и към който ще погледнем и малко по-късно в предаването с още актуална информация. Тежка катастрофа на ЖП Прелес край пловдивското село Скотаре. Млада жена е в критично състояние, след като колата, която е карала, беше блъсната от транзитно преминаващ локомотив. Лекарите се борят за живота й, а малко по-късно, както ви казах и нажив в предаването, ще разберем още детайли около инцидента и какво е състоянието на жената. Вижте обобщението от вчера. Около 7 часа сутринта 31-годишна водачка на автомобил решила да премине през ЖП линиите, защото бързала да закара майка си на работа в близкото село. Опитите на пазача да я спре останали на празни. Се бути машинист влак. И той 2-3 пъти си. Жена е карала, имало колоната с коли, тя е избрала колите и да мине през спусъни бариери. Добре, ама лака е изпреварял. Въпреки, че машинистът на локомотива нееднократно е подал звуков сигнал, шофьорката е решила да не се съобрази и да премине през прелеза. След удара автомобилът ѝ е изхвърлен на около 30 метра зад мен. Тежкият локомотив, който преминавал транзитно през гара Скотаре, се движил с около 65 км в час по информация на един от кантонерите. Машината удря автомобила от страната на шофьорското място и го смачква до неузнаваемост. Пробите на машиниста за алкохол и наркотици са отрицателни. Има ли е шанс да спре локомотива според вас? Щом не е спрял, значи не е имал време за реакция. 43 години трудно стаж. Нагледал съм се на такива неща, така че внимавайте тези прелези, внимавайте, защото е го так, не може да се върне вече. Затрива младо семейство. По случая се води досъдебно производство от районна прокуратура Пловдив.
И отново поглед към времето днес с Влади Ковачев. Ще ви кажем какви са температурите навън, ако ви се налага сега да излизаш дърве отново, Влади. Добро утро. Съществено застудяване поредно предстои, въпреки големите ни усилия да запазим слънчевото и сравнително топло време от вчера. Ето само за сравнение. Това определено са други температури, но вчера във Видин стигнаха около 17 градуса температурите, в София около 13, Сандански и Хасково около 15. Днес температурите ще са доста по-ниски, пък и през следващите дни предстоят валежи от сняг, виелици, навявания. Тази сутрин, тъй като попита... Това са температурите сега. Това са сега температурите сега. Днес са обичайно близки до нулата, между минус 4 и около 1 градус. Ще се затопли след обяд, малко по-високи ще бъдат, но отново доста по-ниски от днес, до около 12 градуса. Ще бъде облачно, ще бъде малко по... И студено, виждаме слънчето, обаче не трябва да ни заблуждава през много. През дени облачността, като цяло в цялата страна, вече ще се увеличава, ще бъде значителна, ще има и превалявания, които все още ще бъдат само в Западна България и все още само от дъжд. Обаче по-късно през деня, към вечерта и през нощта особено ще преминават тук в северо-западните райони, ще преминават в сняг. А вече утре през целия ден в Северна България ще има валежи от сняг на места значителни. В останалите райони също ще има валежи, няма да се измъкнат и те, обаче на повечето места ще бъдат от дъжд. Очакваме, както казах, поледици, очакваме виелици. Ще обхванат и Централна България още през нощта. В Северо-Западна ще се усилят. Там най-вече ще вали сняг. Ще има обявен жълт код за съществени количества. Вече към четвъртък постепенно ще поспират. Ще остане облачно. Обаче постепенно ще намалява облачността до петък, когато вече ще бъде слънчево, но сутринта ще бъде наистина много студено на места. До минус 10 градуса ще паднат температурите. През деня ще започне затопляне, което ще продължи и в събота, но ще бъде така не особено чувствително. Типично вече, както коментираме и миналите седмици за март месец, ще бъдат температурите доста лъкатушещи се. Ще има и валежи, но вече в петък и събота поне не очакваме никакви съществени количества. Това е добрата новина. Поне тези почивни дни да се отървем от валежите. След малко ще направим и още един преглед на социалните мрежи, само че тези кадри за сега се отлагат. Така ли да разбирам? За момента да, но ние все пак да ги покажем, защото... Да, да им се порадваме. В момента да, в момента се надяваме да успеем все пак да закачим и мартениците в сравнително хубаво време. Ето, който не е видял. Вече може да види и лебедите във Варна, типична гледка, поне аз много пъти съм бил свидетел на нея, доста красива. Илияна Радулова качва този пост на 6 март, така че варненци вече очевидно са закачили мартениците. Да. Не очакваме за момента поне температури много под обичайните, това е което е редно да знаем, но специално за утре отново да предупредим. Жълт код в по-голямата част от страната, особено в Северна България, в северо-западните райони най-вече. Ами, така, добре, подготвени вече, да знаете, уважаеми зрители, ако ви се налага сега, да излезете, хладничко си, а пък после през деня ще си видим слънчицето, само че то няма да топли много-много. Какво още сме ви приготвили в предаването, вижте сега, след краткото прекъсване, продължаваме с още социални мрежи и нещата, които вие коментирахте и ви бяха интересни. Здравейте отново, уважаеми зрители! Една от основните теми в днешното ни предаване е насочена към икономиката и всичко, което се случва през тази една година на пандемия в икономическата сфера. Затова и днес на нашата фейсбук страница да не започва БНТ ви питаме. Може ли COVID-кризата да даде шанса появата на нови и печеливши бизнеси? Гласувате с да и не, защото, както сме коментирали и преди в нашето предаване, за малко по-инновативните хора, за онези, които не се отчаяват, а напротив, кризата е и възможност. Да, има такава. Може да се не само да се закърпи положението с семейния бюджет, но и да се печели. Оказва се, че немалко българи започват да се интересуват от криптовалути, от биткоини, да инвестират в такива неща, като някакъв вариант наистина и за печалба. Та малко по-късно отново ще погледнем към вашите отговори като идея, а и може да задавате вашите въпроси към икономистите в студиото ни.
Сега, нека обаче да видим и интересните сюжети, които публикувахте и които коментирахте. Ще отидем в групата за влязно в Пловдив. След посещение, там ни пише Петя Босева, водачката реши да мине по алеите, но удари на камък зад бензонстанцията. Обратно по алеи и пътеки. И един въпрос, който оставям на вас да си прочетете и да си отговорите на него. Това не е, отново да кажем, улица. Това е парк. Нали така, Румане? Да, точно така. Аз сега я виждам тази публикация. Тук има, да, наблизо има едно заведение, където доста често хората така си позволяват да минават по тази алея с автомобил. Да, това е пешеходна алея. И аз опитам да се ориентирам къде точно е. Това е в подножието на Младежки Център, хълм. Да. Парк, да, да, да. Младежки, да, хълм, да. При всички положения, който и да е парк, не е редно. Аз често тук се опитам да оправдая шофьорите, че може би не всички са запознати и са се объркали, или пък много бързат, или не знам какво оправдание може да се намери. Как е стигнала въпросът до алеята, защото някак си да се озовеш тук на тази пешеходна пътека, тя е минала през някакви такива... Няма път до там, например. Да. Вижда се добре номера на автомобил, така че може да бъде глобена при желание. Отиваме сега в Благоевград. Групата за влязно в Благоевград е Евелина Христова. С констатацията, че виновни няма и само потърпевши в село... Долни Двояци. Това е Махала, не, може би, Долни Махала, Двояци, да. Село Горно Хърсово, най-вероятно Гъ Хърсово, не знам, съжалявам. Прекъсната вода, спукани мръсни канали, разбит с ями до 50-60 см на лице, най-вече безхаберна управа. Ето ги и въпросните снимки, които нагледяват всичко това, което Евелина Христова е написала. Много, може би, и камиони преминават оттам. В една от снимките се вижда именно това. Ето. И, може би, това е едно от обясненията и за състоянието на този черен път. Ако обаче наистина единствената възможност на хората да стигнат до домовете си, е проблем. Особено сега, когато е и по-дъждовния период. Не само, че нямат вода, очевидно, защото след като говорим и за канали, спукани тръби и прочее, очевидно и проблеми имат и с водата хората там. Хайде отново да се върне в Пловдив. Групата за влязно в Пловдив. Пепа Делчева. Тази изкривена решетка се намира на паркинг пред Агенция социално подпомагане. Точният адрес виждате. Наложила се на жената да паркира там и при тръгване прирязах предна дясна гума, което се е допълнителен и непредвиден разход. Знаем, че наистина е така и немалък разход при това. Ето ги снимките, които тя публикува. Не можем. Аз... Тази шахта на тротуар. Да, някак си да паркираш на тротуара. Аз задам въпрос, що е паркирал въобще върху нея, ако я вижда, че е такава. Това е друг въпрос. Иначе има равенство, да. Един мъж не би паркирал там. Само да контрирам. Моля, е, това не е вярно. Не, това не е вярно. Много мъже паркират на какви ли не тротуари, какви ли не площи. Не, говоря върху тази шахта, в това състояние няма да паркира. Не се знае дали се е видял в каква част на денонощието това е било. Между другото, аз виждам обаче някакво разчертаване там. Може би е парко място. Извинявайте много, знаете много добре, че в зоните, част от зоните за паркиране са именно върху тротуари. Ето вижте сега, в едни от снимките се виждат много добре, че има нещо разчертано. Може би това е зона за паркиране. Да, днес отново така, община Пловдив се събира такса за паркиране. Точно може така. Би действително тук има парко място. Това е парко място, очевидно. Да, да. Но как е възможно, с такава шахта решетъчна? Или въпросната дама е карала някакъв голям джип, много тежък, не знам. Някакси. Така или иначе трябва да се оправи това имаш място. Имаш ли предположение? Не, нямам. Тоест имам това, което точното изразих. Точното място е оказано, така че може би наистина трябва да се обърне внимание. Да. Защото ако особено пък наистина това очевидно е място, което се събират и такси за паркиране, не е редно да извършат по този начин. Се чистят местата от снега, ама аз не съм видял да се случва това. Сега е една публикация от... социалните мрежи на Илиан Стоянов, така циркулираше. Не, не. Това е някаква автомивка. Това, което видиш в Сливен, не можеш никъде други да видиш. Момчето или е ново, да, мие с паростройката. И така, коментарите са много интересни. Отстрани момчетата тихичко му се подхилпват.
Момчето или е ново... Това една жена не може да го направи. Илуза да ти върна колега, жеста. Колега, само да кажа, че това е голф. Той може всичко да издържи. Ема, той може и да обезпаразитява човека в днешно време. Не знае. Факт ето. Ще си дойдем на думата. Сега имаше доста интересни коментари. Ще помоля, между другото, и да... Дайте да ги да погледнем, да. Тази кола отива на скраб. Така, още по-надолу. Трябваше да го снимаш и като се качи в колата да тръгва. Тя колата е нова, само на 1 милион километра. Не, да, човека си паре колата, гледайте си в вашето пеници. Нищо няма да му стане на голф. Факт. Да, в Сливен. Това е възможно. Не, ако беше в Перник, обаче... Там има друго отношение към този тип автомобили. Към този тип автомобили. Ива Кънчева, видяно в манастир около София. Mm-hmm. Брати и сестри, молете се, докато чакате на опашката, за да не се бавите пред иконата и да не чакате прекалено дълго. Да, да кажем, че са ковид мерки. С интересна закачка. Не знаем дали някой не си е направил шега просто от опашката и е сложил този надпис и някой от манастира. Едва ли да го минира? Ами, не знам, наистина, но пък е доста странно. Сега аз като една вярваща християнка няма да тръгна да се моля на опашката, честно ви казвам. Ако отида до манастира, ще изчакам реда до иконата. Според мен Фатме Ламбева го е казал долния коментар под Амин. Молитвите се приемат от чисти сърца, навсякъде можеш да се молиш. Абсолютно вярно. Ако имаме предвид, че и религията, и молитвата не са буквални процеси, в които ти физически трябва да си някъде, необходимо е по принцип молитвата е чувство. Това, което може би някои зрители не знаят, то не е мисъл. Тоест това, което чувстваш като благодарност към Бога, това е, което има значение и това е нещо, което може да се практикува постоянно и навсякъде. Да, да. И не е нужно буквално да... Да. Така е, но ако отидеш до манастира, все пак няма да се молиш на опашката. Сменяме рязко. Зависи, по-бързо да минат, можеш да се молиш. Ако си практичен човек. Сменяме рязко темата, тъй като Влади обещава сняг тези дни. Ето един начин така да запълните свободното си време, да покарате ски. Не. Навиташе не е прехорен. Това е опасно. Разбира се, че е опасно. Това е само за много добри шофьори и скиори. Разбира се. И шофьори и скиори. Добре. Ето е подобно на водните ски. Реално. Да. И на места и дъжд те вали, така че. Да, виждаме, че Пловдив той е редовно си се така, тунелите си се наводняват. Значи може, там имаше преди години две момчета бяха минали през тунела с лодка, ако си спомняте. Да, помня го този сюжет. То беше едно голямо наводнение. Да. Да. Те даже бяха някакви футболисти, ако не се лъжа. Но ето сме, не се стига чак до там. Да си пожелаем все пак бързо да мине тази облачност. С това ще приключим прегледа на социалните мрежи. Имахме и още неща, които искахме да ви покажем с неправилно паркиране, например, но тези теми утре можем да ги покажем, защото са вечни. Вторник сутрин в денят започва Очаквайте. Какво е състоянието на икономиката година след началото на COVID-пандемията и на какво се дължи възходът на биткоините? Коментар на икономистите Владимир Сиркаров и Владислав Драмалиев. До какви осложнения може да доведе коронавирусът при децата и какви други вируси ни атакуват през март? Гост в студиото – педиатърът Камен Лисички. Какво разклати мира в английското кралско семейство и как ще продължи скандалът? Коментар в студиото. Българската национална телевизия със специална интернет-платформа за изборите. Гост в студиото – генералният директор Емил Кошлупов. Това са част от нещата, които сме ви приготвили в днешното предаване. Деня започва. Надявам се за всички вас той да бъде успешен. Така че останете с нас. С следващите часове до 9 ще коментираме различни и много интересни теми. Ще коментираме въпроса, който ви задавам днес на нашата Facebook страница. Може ли COVID-кризата да даде шанс за появата на нови и печеливши бизнеси? Да видим как върви гласуването до момента, въпреки че сте доста по-активни в коментарите и въпросите си. Да, смятате повечето от вас. Не, само един човек до момента е гласувал по този начин. Доста песимистичен е, очевидно е той. Нека да видим и коментарите. Направим впечатление какво пише Димитър Панчев. Когато се затваря една врата,
се отваря друга, но това за жалост не променя факта, че COVID-19 остави без доходи и постави в безпътица хиляди хора. Наистина, може би трябва да се погледне и от тази гледна точка. Кризата винаги е възможност за някой да успее да препечели или пък дори да забогатее. Има ли такива бизнеси в нашата страна? Ще коментираме с икономисти веднага след новините в 8. Ще говорим и за криптовалутите, защото оказва се, немалко българи вече прибягват и към това да закупуват биткоини, например, как се търгува с тях. Останете с нас и продължавайте да ни пишете, да задавате вашите въпроси, ще ги чуете в ефира ни малко по-късно. А сега към нещо съвсем различно от злободневното, това, което се занимава света в последните дни, икономика и COVID-19. Сега малко разнообразихме темите с едно интервю, което дадоха принц Хари, съпругата му Меган Маркъл. Ще го коментираме с Мария Конакчиева, пиар на Френския културен институт. Здравейте! Здравейте, радвам се да ви. Благодаря ви, че приехте нашата покана, защото наистина беше определено като бомба, като шок, невероятни разкрития това интервю. Какво ви направи впечатление на вас? Ами, на мен направи впечатление, че беше не от най-галщите с перо монархията, но намирам, че комуникационно някакси нещата бяха много стиковани, така че да ударят монархията, което мен много ме учуди. Защото в същия ден, 4 часа преди това, кралицата се отправи към британската общност на 54 страни, свързано с коронавируса, като вашите зрители трябва да знаят, че кралицата, това е петия път, която тя говори извън нейните обикновени обращения за Коледа или за Нова година. Това е невероятно, защото има коронавирус, защото тя е преценила, в тази империя нищо не се прави случайно, да не я наричам империя, вече британска общност. Тя просто е решила, че трябва сега да се обърне, разбира се, коронавируса. Всичко е записано. По принцип трябваше в понеделник това да бъде. Това е винаги втория понеделник на март. И това е всъщност последното показване на Хари и Меган миналата година на този ден. Те дойдоха в Англия. Сигурно се спомнят зрителите. Тя беше облечена в зелено. И този път просто удара беше фронтален. Защо? Защото не може да се говори открито non-explain, non-complain. Това е девиза още от времето на Виктория и преди това на всички английски крали, които и Елизабета II е приела. Никога не се обяснявай и никога не се оплаквай. Точно обратното беше направено. Ние тук в един коронавирус, който тресе света, видяхме обвинения в расизъм, обвинения в това, че се е довели до самоубийство, мисли за самоубийство. Това са тежки думи. Сигурно аз не мога да кажа какво е било. И никой от... Аз смятам, днеска слушах до тая сутрин преди да дойда, дали британската корона е отговорила на тези упреци, защото беше вчера. Нищо не са казали. А очаквате ли, че ще кажат нещо? В този контекст да не се обясняват? Аз мисля, че не. Ако кралицата го решава, ако комуникациите нещо решат в много... Но тя отговори в нейното послание към британската общност. Тя каза отдаденост непрекъсната и чувство за отговорност по време на коронавируса. Тя искаше да ги удари тях в този случай. Мнозина правят едно сравнение на това интервю с онова, което преди години даде Лейди Даяна с разкритие за своя брак и за всички трудности, които имала също в кралския двор. Тогава обаче тя като че ли получи повече подкрепа. А сега какво се случи? Ами вижте, първо тя беше жена на крал. Да не забравяме. Хари VI в наследствената таблица на кралските особи. Така че нещата не са същите. Тук говорим за жената на краля на Англия, когато беше Даяна, а тук говорим за едно момиче, на което сватбата струваше 36 милиона евро, а паунда 32 милиона евро. Аз бях при вас, когато говорих, да. И казах, тая 19 май, тя се ожени 2018, нищо добро не предвещава. Ако си спомняте, вие бяхте. И тогава казах, че на този ден са обезглавили Ан Болейн, втората жена на Хенри VIII. И тогава
Това е всъщност майката на Елизабет Първа. Много знаете, символика се натрупаха тогава. В живота винаги като че нещо има символично и като че винаги... те отидаха да правят пари. Първо, ако си спомните, те отидоха в Канада. В Канада, канадската държава, те са Commonwealth, британската общност, те отказаха да им осигурят, на двамата отказаха да им осигурят охрана. Беше по-малко от 1 милион долара. Отидаха в Америка. В Америка решиха да правят пари. Ето сега, те са за това интервю е струвало 7 милиона евро. Не знам, някак си за мене, която намирам, че когато поемеш един кръст, поемаш плюса и минуса. Тя е знала за какво става дума. И имаше много интересно, че Опра Уефне, Опра, въобще не зададе никакъв труден въпрос. Тя не зададе въпроса на Хари, вие защо не сте подготвили Меган за това, което я чака в фирмата, както се наричат тяхната династия. Никога не зададе въпрос към Меган, вие защо бяхте в такива лоши отношения преди сватбата с баща ви. Имаше много неща, които можеха да се говорят, а не само да се говори негативизъм. Знаете, в Англия има Брексит, има много тежък коронавирус. Това ли беше момента за мен? Не. Всъщност, когато говориха за сватбата, стана ясно една любопитна подробност, че те се изразиха дори, това е било шоу за пред хората, въпреки да, че е струвала толкова много. Да. Те са се оженили няколко дни по-рано. Преди. Това също ли е прецедент? Не, според мен тя е дошла, след като тя беше 2 години с него. Ви сигурно помните зрителите, че докато кралицата реши и я приемат, не само кралицата, целият двор, изминаха 2 години. Аз мисля, че тези 2 години би трябвало да знае, че там има железни правила. Тя с тази идея ли тръгна да промени правилата? За мен да. Тя реши, че после тя говори, че са били, че Кейт, тя без да казва имена обаче, тя не каза кой е говорил за детето и че може да има друг цвят. Те никога двамата не казаха имена. Но като се слуша интервюто, което аз слушах, вие имате чувството, че те искат да ударят най-много брата Вилиам, Кейт и бащата Чарлз. Защото в момента Чарлз не им дава и пари. Престанал е да отговаря на техните... Да, нека да поговорим за конкретиката, която те извадиха. Споменахте Кейт и въпроса, който не беше зададен, защо тя не е била подготвена. Защото Кейт също не е със синия кръв. Но стана ясно колко лесно някакси или по-скоро с усилия, но отвътре идвайки, тя влезе в кралския двор, вписа се в кралския двор. Защо Меган не го направи? Ами защото Кейт, независимо от какво семейство, е англичанка. Тя е живяла в тези среди. Тя отишла в това училище, в което учи Уилям, за да го срещне не случайно. Имаш цел в живота, постигаш. Тя също имала цел, Меган. Но смятам, че при Даяна не можем да сравняваме нещата, защото Даяна беше, все пак имаше изневяра от страна на мъжа и много явна, където таблоидите откриха някои не много лицеприятни неща. Тук за сега нищо няма. Даже има оплакване срещу Меган за тормоз на тези, които са работили с нея в дворец. А тя точно обратното казва, че не се разплаква. Включително и Кейт преди сватбата й. Ама кажете, при едно такова аз казвам, те казват. Значи сега тук е въпрос на аз чух нещо, което каза един наблюдател английски, че трябва много повече да разклатиш една такава монархия. Аз смятам, ако нещо разклапите монархията, няма да са те, а ще бъде коронавируса, ще бъде Брексита, ако въобще. Да не забравяме, че те са 1000 години тая кралство съществува. Да не забравяме, че общността английската от 1606 година, когато те се съединяват с Шотландия. Не може да се тръгва срещу такива институции. Да, тя иска да каже,
Но някой интересува ли се толкова тя колко е преживяла и плачат и бедните и, нали, богатите плачат? Да, но особено когато се чу това, че някой се интересува от света на бъдещето и дете, и то това е било в кралския двор, мнозина казаха сега какво и те ли са расисти. Обявление в расизъм, това е доста тежко в кралския двор. Аз за това ви казвам, че тя ги удари по най-чувствителното място в момента. Има процеса на убития чернокож в Америка. Всичко някакси се събра толкова комуникационно добре отбрано. И Опра, мисля, че която взима толкова... Тя беше много интересно също една друга дума. Една милиардерка с двама милионера. Не знам, даже да е била тормозена, което е много неприятно. И в днешния свят това е недопустимо. Но аз смятам, че те имат втори залп. Това трябва да кажат името. Споменахте отношенията между двамата братя. Меган ли сложи прът в тези взаимоотношения? Има ли път назад? Защото очевидно те не са такива, каквито бяха преди. Те непрекъснато оставят отворена врата. При тези хора, които са възпитани в дух на някакво единство до някъде, това разцепление беше много тежко. И Уилям, като все пак бъдеш крал някой ден, го живя много тежко. Бащата, който не е най-обичания обаче от англичаните, там ще има един голям разрив, надявам се, че не, защото англичаните ни намират Чарлз за най-добрия бъдеш крал. Въобще, в момента Англия като че почва да има големи проблеми и някакси... Защо е това отмъщение, освен тя да е била страшно зле да се е чувствала? Но аз почувствах още на сватбата, когато тук няма да забравя, в същото студио говорихме, почувствах нещо фалшиво в това момиче. Това е лично мое мнение. Тя е актриса, нека не го забравяме в крайна сметка. Тя почти си плачеше оня ден, вчера. Чакайте, 2 години са минали нещо. Детето сега на май месец ще направи 2 години. Плачеш малко по-рано. Не плачеш след 2-3 години. Второ, тя вече е бременна. Излезе се на рокля Армани. Всичко с брилянтната гривна на Даяна. Но нищо не каза за Симпсън, което е много интересно. Защо не казаха нищо за Симпсън, която всъщност тогава абдикира крал за една друга американка. И тогава нещата... Историята повтаря ли се? Тя се повтаря, но само, че там имаше крал. А тук имаме един член на кралското семейство. Между другото, Хари винаги до сега го е играл малко непослушното дете на династията. Точно така. Абсолютно сте права. Те го наричат поликоватия, защото имаше и някакви истории като млад. И той всъщност сега удара неговия, това е мое мнение също, на 19-ти му бяха отнети и последните декорации, които той получи в Афганистан, в английската Маринс. Защото той не е завършил най-големите училища, но той се гордеше с това, че е награден. Второ, взеха му кралското семейство на благотворителните каузи и той беше един от тези, който беше за ръгби отбора. Ако обясняваме обаче по някакъв начин поведението, всичко, което каза Меган Маркъл, как се обяснявате онова, което каза Хари? Той каза, тя ме спаси, аз бях заложник, аз бях в затвор. Еми той не го ли е знае? Той е възпитан така, той е така роден. Вижте, да се бунтува един по-малък брат, който никога няма да е крал, и Маргарита така се бунтуваща срещу сестра си. Тя тогава отиде на остров Мустик, който сега е много известен, тогава нямаше никой. Тя се пропи. Да не забравяме, че това са вражди вековни. Аз намирам, че тук има една голяма тема за ревност на единия към другия. Колкото жалко да звучи, но е така. Ние всички сме хора. Крале, не е.
ходещи по улицата, най-обикновени хора. До сега обаче правеше друго впечатление, особено да не говорим като деца покрай майка си и всички кадри, които сме виждали, включително и със сватбата на принц Уилям с Кейт, когато Хари беше до него буквално. И някакси изведнъж сега виждаме една друга светлина в тези отношения. Ние жените се оказваме не винаги най-добрите съветници на мъжете някой път. Аз намирам, че Хари е едно послушно и малко палаво момче, което не можа да узрее. Може би ще дойде време, когато те всичко ще се опростат. Аз искам да вярвам, както кралицата каза на края на изказването си, ще се видим много скоро. Това е едно изречение, много говорещо на англичаните, защото това е казано в 1940 година, когато тя и малката и сестра Маргарита се появяват по време на Втората световна война и Хитлер ги напада. Разбирате ли, всичко е знаци за мене. И тези знаци ще доведат, че това нещо Англия да носи събере парчетата. Да, говорим тук за една династия, оцеляла с много трудности през годините и вековете, може да кажем. Едва ли това сега точно ще ги събори. Кралицата очакваме да видим дали ще има някакъв отзвук. За нея поне се говореше много мило в това интервю. Нямаше как да бъде по друг начин. Няма. Тя е на 94 години. Той ако скъса връзката, кралицата, която той беше любимец според пресата, неговия дядо на 99 години, който е в много тежко състояние в болницата, мисля, че там той ще да направи много голяма грешка, не я направи. Но това, че те не споменаха никой, кой е говорил всичко това, което те фирмата изкараха. Това беше също знаково да, определение. Да, фирмата, но да ви кажа, като аз и всеки, който си помисли, кого може да удари. Трима са душите. Кейт, Уилям и Чарлз. Добре, ще видим дали ще отговорят на този удар в крайна сметка или просто и това интервю ще отиде в историята и ще бъде скоро забравено на фона на други по-сериозни проблеми. Благодаря ви много за този коментар, изключително интересен отново. Изобщо всичко, което се случва в британското кралско семейство, като едно от най-популярните, можем да кажем, винаги буди интерес. Най-старото, най-популярното и все пак още запазено тая да. Британска общност, Commonwealth, 54 държави. Приказката малко сега се промени, но се надявам, че отново ще заговорим се, и за нея. Всичко се променя и ние се променим. Ще ви очаквам отново в нашото студио. Надявам се с по-любопитни и малко по-весели сюжети от Кралския двор. Да. Сега обаче, уважаеми зрители, продължаваме с нещо, което знаете от новините вчера, с един инцидент, при който две жени пострадаха при катастрофа на ЖП Прелес в Пловдивското село Скотере. Въпреки изпуснатите бариери и звуковата сигнализация, автомобилът преминал през линиите, при което е блъснат от преминаващ локомотив. Мариела Хубинова сега с още информация и всъщност с основния въпрос, какво е състоянието на едната пострадала жена. Здравей! Добро утро от Пловдивското село Скотере. По последна информация от лечебното заведение, където са настанени и двете жени, състоянието и на двете е тежко. За съжаление, състоянието на майката късно вечерта също се е усложнило. Тя е настанена в реанимацията, а шофьорката, водачката на автомобила на 31 години, нейната дъщеря, е с политравми по цялото тяло почти. Ще имаме информация за тяхното състояние малко по късто днес. Аз искам да ви покажа Прелеза. Както виждате, това е сигнализацията. Вчера тя е работила. Бариерата зад мен е била пусната. Но въпреки това, по незнайно каква причина, момичето е решило да мине през Прелеза. Вие виждате в момента, че той е изключително така натоварен и в този час опасен. Тук минават и автомобили и пешеходци. Този Прелез разделя всъщност горе-долу по средата село Скотере. Една от версиите е, че рано сутринта стъклата на автомобила са били обледенени. Двете дами са бързали за съседното село, където майката е работила и всъщност момичето въобще не е видяло спуснатата бариера. Малко по-късно при разговор с майката, която след инцидента е била адекватна, излязла от автомобила и тук жители на селото са говорили с нея, е казала, че те са блъснали бариерата, но
е нямало вече време за реакция. В този момент локомотива, който е преминавал тук през линията транзитно, е блъснал за секунди превозното средство, при което то е изхвърлено на повече от 30 метра от прелеза надолу по линията. Ние сме сега тук с началника на НКЖИ Пловдив, инженер Вардев. Добро утро! Този прелез е изключително натоварен, опасен. Вие как си обяснявате инцидента от вчера? Добро утро на зрителите на Българска национална телевизия. Инцидента си го обяснявам единствено, тъй като прелезът е бил с работеща звукова светлина, сигнализация, свалени бариери. В случая имаме и прелезопазач тук на този прелез с неспазване правилата за движение на пътищата и неправилно преминаване през прелеза. Има ли такива инциденти през последното, през последната година и други по тази ЖП линия, тъй като тя е натоварена и минава през няколко села? Точно по тази ЖП линия, нали, не мога да кажа статистиката, но на територията на железопътна инфраструктура има около 758 прелеза, на които постоянно се извършват такива нарушения от неправилно преминаване през прелезите. Тъй като тук линията разделя селото на две, има ли някакви планове да бъде изграден надлез и пасарелка за хората, защото и от кмета разбрахме, че има много деца, които не смеят да преминават линията и да ходят до стадиона, примерно, който е в долната част? С реализирането на различните проекти в Национална компания Железопътна инфраструктура се предвиждат пресичанията да бъдат на различни нива. Тук специално за този прелез тече проектиране по един от проектите и ще бъде изграден надлез и пасарелка. Благодаря ви. Както разбрахме, така се разделяме с Галтук. Ние ще проследим какво е състоянието на двете пострадали жени. Искрено се надяваме, че те все пак ще се оправят и може би призив към всички шофьори да са по-внимателни при пресичането на подобен тип съоръжения. И да спазват сигнализацията. За съжаление, това не е първият подобен случай на инцидент, така че наистина не пренебрегвайте това, защото виждате, че за съжаление се случват и подобни катастрофи. Продължаваме да следим ситуацията, особено с пострадалата по-тежко жена. Надяваме се наистина тя бързо да се възстанови. Модерна нарколаборатория за отглеждане на марихуана разкрие полицията в град Шипка. На място са окръжния прокурор и директора на областната дирекция на МВР в Стара Загора. Там е и нашия репортер Десислава Петкова с още информация. Здравей, Деси! Добро утро. Ние се намираме пред къщата в град Шипка, където е разкрита нарколабораторията. До момента са установени около 600 броя растения вътре. Те са отглеждани от 32 годишен криминално проявен мъж, който е арестуван. Но в този момент започва брифингът на полицията и на прокуратурата. Добро утро. Добро утро. В районно управление Казанлък е постъпил сигнал, че в къща в град Шипка се отглеждат растения от рода на конопа. В подходящ момент служители на сектор криминална полиция при районно управление Казанлък са пристъпили към проверка на сигнала. На място е установен 32 годишен мъж, криминално проявен неосъждан, който отглежда и полага грижи за растенията. При извършеният оглед е установена една добре оборудвана лаборатория. Помещенията в къщата са отделени с изградени вентилационна инсталация за увлажняване, както и осветление, отоплителна инсталация, съвсем професионално направено и пригодено за отглеждане на растения от рода на конопа. В момента на огледа са установени около 600 броя растения. Тук е окръжният прокурор на Стара Загора. Задържание дава ли към момента някакви обяснения? Не, на този момент не е давал обяснения, задържания, тъй като все още не е привлечен към наказателна отговорност. Както каза директора на ОДМВР Стара Загора, първоначално е извършен оглед на местопроизшествието, сега ти първо предстои да бъде извършено претърсване и изземване на съответните веществени доказателства, в това число и листната маса на конопа. Версията, по която се работи към настоящия момент, е с оглед престъпление по 354В
от наказателния кодекс, който текст от кодекса предвижда наказание лишаване от свобода от 2 до 5 години, от 5 до 20 000 лева глоба. Евентуално, след извършването на прецизно претърсване и вземане на съответните веществени доказателства, може да бъде привлечен извършителя на деянието и за престъпление по 354А, алинея 3, задържане на високо наркотични вещества. Както каза колегата от полицията, тук са обособени 5 помещения, които са оборудвани съвсем професионално, с отоплителна, увлажнителна инсталация, осветление, вентилатори и други подобни неща, които способства за качественото отглеждане на марихуаната. Господин Атанасов, наживо сме по БНТ. Може ли да покажете точно къде? Ами да, може да се покаже, но малко е труден достъпа. Става въпрос. Лицето е задържано с 20... Задържано е с 24 часа по закона за МВР. И предстои днес, в рамките на днешния ден, неговото привличане в качеството на обвинение, задържане предварително за срок от 72 часа, с оглед изготвяне на искане до районния съд в град Казанлък за вземане на постоянна мярка задържане по стража. Ето това е лабораторията, както това виждат... Това е входа към една част от лабораторията на първия етаж. Какво се е извършило тук? Тук се е извършило отглеждането на самите растения, конопа. Както ви казах, достъпът е доста труден. Вие вероятно усещате и силната миризма на конопа марихуаната. Ето тук може да се вижда точно как се развива самият производствен процес за отглеждането на тази марихуана. Виждате, стените са оборудвани с фолио, което отразява светлината и подпомага помещението, едно от помещенията, те всички са такива, да бъде по-добре осветено, което само по себе се способства за растежа на това растение. От кога е действала тази лаборатория или все още няма такива? Все още нямаме информация, но това, което виждаме, растенията са доста в напреднал стадий, но все още не можем да кажем със сигурност от колко време действа. Казахме, че е криминално проявен. Какво точно е свършено? Ами криминално проявен, като непълнолетен е лицето, но така иначе не е осъждан. Не е осъждан за извършени престъпления. Добре, добре. Аз много ви благодаря. Както видяхте, това е нарколабораторията, разкрита в град Шипка. Става въпрос за около 600 растения, отглеждани в модерна нарколаборатория. Има задържан 32-годишен мъж от Казанлък. Благодаря ти, Деси. Наистина в ефира на БНТ наживо видяхте тази лаборатория. Доста добре оборудвана, разкрита за щастие. А пък нашия репортер на място, Деси Петкова, обобщи и информацията до момента. Така че с една добра новина, поне за разкрита тази престъпна група, продължаваме. И с още един обаче любопитен казус сега, който граничи дори с абсурда. Жителите на две села в Разградско, Йонково и Малко Йонково, започват кампания за набиране на средства за асфалт, с който сами да запълнят дупките по пътя Разград и Сперих. Въпреки че е второкласен, този път свързва областните градове Разград и Силистра и е доста натоварен. От проблемния участък сега включваме Теодор Стамбулиев. Добро утро, Теодор! Добро утро. Да, наистина е проблемен участък и те първа започва тежкият трафик. От тук минават и тирове, и тежкотоварни камиони, служебни автомобили, фирми. От тук хората отиват на работа към съседните градове. Сега с мен са двамата кметове на Йонково и на Малко Йонково. Господин Мехмет, кажете, от колко години е това положение и какви постъпки сте правили през годините, за да се ремонтира този път? Добро утро на зрителите на БНТ. Значи пътя е 15 години, не е направен нов път и постоянно стават ПТП-та, чупим колите, хората си плащат редовно винетки, данъци, искат нов път.
А сега, за тази кампания, която споменахте, какво представлява? Все пак двете села общо може би не надхвърлят и 1000 души, ако не греша. Мислите ли, че ще можете да се справите и по какъв начин? Значи начинът за това беше в рамките на шега, като ирония към агенция по пътищата, да направят нов път. Иначе ходим там, където е не трябва и да ни чуят. А господин Чекаров, всъщност тук са се събрали доста от хората, които почти всеки ден, а някои всеки ден пътуват по два пъти. Какво ви са разказали до този момент? Ние ще ги питаме така или иначе, но мислите ли, че този път някога ще се оправи? Все пак той е натоварен. Току-що видяхме няколко тежки машини да преминават зад гърбовете ни. Да се оправи скоро време, защото от доста време е тъй. Правят ини кърпежи с сух асфалт, то за два дена се изронват. Пак се получава се. Или пък през зимата въобще не са чисти пътя. Да, като... Минават само колите, просто ете, само го зариват. Няма да се почисти много. Тук не би ли трябвало да има и пътна маркировка? Аз поне не виждам тук никъде. От 10 години няма никаква маркировка. Въобще няма. И табели даже нямаме. Защо? Подавали ли сте сигнал? Да, ми сигнали, обаче никой не обръща внимание. Ето и седи пътя. Само си трошим колите тук всеки ден, като пътуваме за града. А като казахте трошене на автомобили, тук имаме и очевидец на подобен случай. Кога се случи това нещо? Разкажете. Докато се завикаля дупките и се превърне една кола пред мене. Как стана всъщност? Какво? Докато се такова от дупките, да избяга от дупките и се превърна. А вие, господине, всъщност пътувате ли по този път? Винетки плащате ли? Има ли тук служба тол? Опишете ситуацията. Добро утро, първо. Служба тол почти през ден е тук, те да глобява хората. Веднъж мене ме глобиха. Тук е разклона на Черковна. И аз реших от 3 месеца вече да не се купувам винетка. Понеже колата предницата вчера вземах колата от ремонт, пак съм платил сумата и пари. И за какво да давам тези пари? Ами, това е. То сега ние приказваме, ама почти целият район е против да се плаща винетки на тези пътища. Разбитите. И глобите са много големи. Вас колко пъти са ви глобявали? Ами аз веднъж съм глобявали, вземах да бягам вече, ами знам къде застават. Казвам сериозно, да? Ето тук черкона разклона. Е, това е. А склонни ли сте наистина да съберете пари? Ще стигнат ли за ремонт? Ми това да обясни кмета. Аз... С тази работа не съм запознал. Е, хората тук все пак трябва да са съгласни, да имат мнение. Ще съберем, какво да правим, ако не се отремонтира пътя, сигурно ще събираме пари, какво да правим. Да попитаме и други хора. Вие, госпожо, казахте, че пътувате, колко често пътувате по този път? Добро утро на всички и на зрителите на канал 1. Пътувам, почти имам път към Разград, пътувам. Обаче сутринта не е кой знае какво, обаче навръщане. Тъмно, няма маркировки, дупки, нали? Чудиш се откъде да миниш. Ние затова сме тук, искаме този път, нали, да се ремонтира и спокойно да се пътуваме по градовете из Перихи Разгара. Вие, господине, опишете ситуацията. Току-що видяхте, че сме спряли. Ми, да, и аз съм съгласен с хората тук, защото всеки ден пътуваме в града и много е зле пътя. То просто не знам как ще се оправи. Еми... Чупили ли сте кола? Да, честно да кажем. Даже сме катастрофирали. Така ли? Да. Защо? Как? Години. Еми, то от пътищата. То бързо се кара. Дупки има навсякъде. Ремонта не знам как ще го направят. Някой трябва да вземе мерки да се прави ремонта. Точно, да, благодаря ви. Всъщност тук има и други хора, които могат да разкажат ситуацията, но ние обобщихме. Всъщност от областната управа в Разград обясниха, че редовно правят временни ремонти, пролетно време, но в този случай, за да започнат тези временни кърпежи, температурите трябва да се задържат трайно над нулата, защото в такива условия, които са в момента нула и под нула, поставянето на какъвто и да е асфалт,
асфалт е невъзможно. Освен това, за сега не се предвижда ремонт на този път. Предстои те първа да се разглежда този проблем, защото, както видяхте, от тук минават много хора. Това е от нас, колеги. Благодаря ти, Теодор. Освен това, въпросът не е само да се направи временен ремонт и кърпежи, а очевидно хората искат и основен такъв на този път, който е изключително натоварен, с право питат, след като плащат винетки и данъци, защото той е в такова състояние. Надяваме се, че няма да се стигне наистина до събиране на средства и дарения, за да бъде асфалтиран. Продължаваме да следим тази тема. А веднага след краткото прекъсване, след около минутка, се връщаме в нашето студио с още един важен въпрос. За това как децата прекарват COVID. Бъдете с нас! Здравейте отново, уважаеми зрители. Както вече ви казах, как протича COVID-19 при децата. За това ще говорим в следващите минути. Темата вече сме поставили в нашето предаване, но продължава да е изключително актуална. Особено сега, когато и децата се върнаха в училище в детските градини. Тук вече педиатър, доктор Лисички, с от практиката информация. Здравейте. Добро утро. Именно с това нека да започнем. Децата се върнаха вече присъствено. Има седмици наред такова обучение в детските градини, в училищата. Наблюдава ли се нарастване на броя на заболели деца от COVID-19? Да, определено се наблюдава. И това, което е характерно във връзка с новия британски щам или вариант, е, че боледуват и по-малките деца, които като че ли бяха пощадени. Знаете, вече имаме и в ясли такива клъстери от заболели, така че определено ще има увеличаване на заболеваемостта от COVID. Колко падна долната граница, като казвате, че и по-малки пациенти вече имат? Най-малкото дете, което аз съм виждал, е на 40 дни. Болни. Бебе. След сбирка, по нашите традиции, да, с голяма семейна сбирка, след което детето вдигна температура, слава Богу, нямаше никакви други, освен този прояви, освен този краткотраен фебрилитет, но доказахме PCR COVID-19. Как новите мутации се отразяват на детския организъм, новите мутации на вируса? По отношение на тежестта на заболяването няма някаква промяна. Тоест децата, държа да подчертая, боледуват много по-леко от възрастните, с много по-малко осложнения, респективно по-малко смъртност, но се заразяват по-често. И това, което е характерно, което вече казах, че се засягат по-малките деца, по-ниски възрастови групи. Това е особеното. Като казвате, заразяват се по-често. Кое е по-правилно да се каже? Възрастните заразяват по-често децата или децата възрастните? Тук няма единно мнение. Известно е, че децата имат като вирусен товар 5-10 пъти по-висок, отколкото възрастните в носоглътката си, например. Но това не означава, че те заразяват по-често. Това е обаче една от тезите, които дълго време се прокарваше. Да, децата убиват бабите си, както се казваше. Ами, няма категорични доказателства, че е така. Например, има едно американско проучване, че отварянето на изцяло на всички учебни заведения и детските заведения, градините, ще увеличи смъртността примерно с 2%. Но което за статистиците не е много, за лекарите мисля, че е много. Ами, да, да, колкото и да са, когато има нарастване. Впрочем, като си говорим за нарастването на случаите, очевидно има такова в последните дни и се обмислят различни мерки. Носенето на маски при децата е достатъчно ефективна мярка за неразпространение на вируса ли е? При положение, че те и без това пипат всичко с ръчички, трудно спазва дистанция и прочие. Ами, затова малките деца и не носят маски. Например, различни са така изискванията, но под 4 годишна възраст категорично маски не се носи, защото те могат да заплащат самото здраве на детето. Може да се задуши, например. При някои други така държави под 7 годишна възраст изисква носенето на маски. По принцип, маската е за да пазим другите. Тези маски, които ние носим, не говоря с висок клас на защита, всъщност те предпазват другите, ако ние сме заразени. Това е смисъла на носенето на маски. Да се грижим за околните. Тоест, носим ги в интерес на общественото здраве, не толкова на своето собствено здраве.
Давате ми повод да попитам тогава и за ваксините. Въпреки че все още имунизация при децата от COVID-19 не се предвижда, просто няма и достатъчно клинични изпитвания, но според вас това ли е следващата стъпка? Аз съм твърдо за ваксините. Мога да кажа с едно изречение. Успехите на медицината в миналия век за мен са три. Първото е ваксините, второто е откриването на антибиотиците и третото е личната хигиена, миенето на ръцете, това към което се върнахме сега. Да, но като говорим за ваксини и деца, ако е вярно, че децата наистина по-лесно прекарват COVID-19, някои от тях и безсимптомно, тогава защо ще трябва да се ваксинират? Това казвам, това е вече смисъл на общественото здраве. Но няма ли да навредим повече? Другите. Аз мисля, че все пак трябва да има проучване. Все още много малко знаем, че ваксините няма да ни увредят. А кога очаквате, че това е възможно да се случи, имайки предвид вече изпитванията на различните ваксини? За деца говоря. Мисля, че ще тръгнем, както и при възрастните до някъде, в определени възрастови групи. Може би първо тинейджерите, а може би след година, две и по-ниските възрастови групи. Доктор Лисички, сега в Александровска болница, например, има една програма за пост-ковид наблюдение на пациенти, защото се оказва, че ковид дори вече излекуван, оставя последици върху организма. Има ли такива и върху детски организъм? За съжаление има, макар че проучването са относително малко, но и на едно италианско проучване. Знаете, че в Италия в началото пандемията беше нещо ужасно. Така показва, че около 50% от децата имат някакви остатъчни прояви, поне един симптом на пост-ковид, който продължава повече от 4 месеца, например. Кой най-често? Над 120 дни. Това е повишената умора, но някои деца имат запушен нос, други имат периодични втрисания, дори повишаване на температура, мускулни болки могат да имат. Неприятното е, че около 40% от децата съобщават, по-големите имам предвид, че това пречи на нормалното им качество на живот. Обучение, спортуване. За очумяване е малко трудно да говорим. Както казва един имунолог, няма експерт по пост-ковид света. Просто не знаем. Все още, да. Това обаче отваря въпроса за осложненията. Има ли сериозни такива? За съжаление има. Веднага бързам да кажа, за да не плашим зрителите, че са изключително редки. Това е така нареченият мултисистемен възпалителен синдром. В България допреди две седмици бяха около 20 случаите, сега може би са повече. Едно изключително тежко заболяване, при което коварното е, че много често пациентите, родителите на децата дори не знаят, че те са били болни. Характеризира се с висока температура в продължение на няколко дни, кожни обриви, силни коремни болки може да има. Това е началната симптоматика, освен това понякога зачервяване на очите. Най-тревожното е сърдечното засягане. 60% от децата имат такова и се нуждаят от интензивно лечение, а сега има съобщение, че с новия британски щам този процент на сърдечно засягане стига до 80%. Това е едно животозаплашващо състояние, което е последица на COVID-а и се дължи на активиране и на вродената и на придобитата имунна система и точно това го прави много тежко. Тогава какъв е съвета? Кога трябва да се потърси лекарска помощ? Ако детето ви има температура с коремна болка и необясними обриви по кожата или силно зачервени очи, просто трябва да се потърси незабавно лекарска помощ. Но понякога коремната болка, температурата, хремата, особено в този сезон, са доста чести прояви. Особено при малките деца в детските градини. Какво казвате на родителите? Да изчакат ли известно време, да видят дали това ще очуми или веднага да потърсят лекарска помощ? Понеже COVID може да даде всякаква симптоматика и да засегне на практика всеки орган в човешкото тяло и действително така симптомите са много подобни на грипа и на грипоподобните заболявания, на обичайните настинки. Единственият начин да поставим диагнозата е да тестваме детето. Дали ще бъде с антигенен тест, дали с PCR тест, но теста ще ни даде диагнозата. По принцип имаше такава идея, дори за масово тестване и в училищата. Някои родители се възпротивиха, първо защото смятат, че тестът е болезнен и неприятен за децата и второ защото смятат, че не трябва изобщо децата да бъдат тествани. Какво е вашето мнение? Какво представлява един бърз антигенен тест или PCR за детето? Ако детето няма симптоми, е безсмислено да се тества. Но ако той има някакви оплаквания, запушен нос, дразнене в гърлото, температура, дори тя да е ниска,
тогава тестването според мен е задължително. Не е толкова страшно, да, не е приятно. Аз на мен 7 пъти са ми взимали тестове, както виждате, нищо ми няма. Да, просто възрастните по друг начин реагираме и преминаваме през един тест. За детето е малко по-голям шок. Ами, взимането на теста е около 5 секунди. Да. Във всяка ноздричка. Когато говорим сега и за COVID, не трябва да забравяме, че има и други вируси, особено при децата и в този сезон. Какви са те? Има ли грип? Грип в момента няма и това показва, че маските и изобщо всякакви мерки, дистанцията, хигиената определено са ефективни. Напоследък, през последните 2 седмици наблюдаваме доста деца, които имат ларингит, а той най-често се причинява от парагрипа. Така че може би в момента се промъква братовчеда на грип, но самия грип като че ли го няма. И за вас, лекарите, остава тежката задача да различите кое е грип, кое е COVID-19, кое е друг някакъв вирус? Ами пак с тестване. Клиничната картина е много сходна, както вече казах. Има такива комбинирани търговски тестове, които са бързи в рамките на 20 минути и много удобни. Те ни дават информация дали детето е заразено от грипа, грип Б и COVID едновременно. Нещо, което много родители също така прибягваха, е витамин D. Препоръчвате ли в какви дози? Особено сега, когато пък малко повече слънце започваме да се радваме. Все пак сме в края на зимата. Лично аз, когато са болни децата от COVID, препоръчвам да се дава витамин D, но в една обичайна доза, каквито са дневните нужди. Защото повечето деца нямат изследване, за да видим какво е нивото на витамин D в кръвта им. Не трябва да се прекалява и с това казвате. И не трябва да се прекалява. Добре. Да. Продължаваме темата COVID. Благодаря ви много за този разговор. От гледна точка обаче на легловата база в болниците. Ще видим сега какво е положението в Благоевградска област. Най-тежко е положението в болница Иван Скендеров в Гоце Делчев. Дни наред всички 70 легла от трите COVID отделения са запълнени. Каква е обстановката през последното денонощие? Ще бъдат ли разкрити нови COVID отделения? Ще ни каже Станислава Николова. Добро утро! Добро утро! Новорегистрираните случаи на заразени с COVID-19 за последните 24 часа в община Гоце Делчев са 15. Сега до мен е доктор Ивайло Филибев, който е лекар в едно от COVID отделенията на Гоце Делчевската болница. Добро утро, доктор Филибев! Каква беше обстановката за последното денонощие в COVID отделенията? Успяхте ли да освободите легла? Обстановката е напрегната. Последната седмица, мога да кажа. През последните 24 са приети точно 15 пациента. В момента нямаме нито едно легло. Вчера са прегледани още 4, на които са дадени напъствия за домашно лечение. Поканени са днес да дойдат да бъдат приети. Практически всеки ден до 12 часа освобождаваме легла, когато е възможно. Съответно, от предишния ден пациентите, които не са успели да бъдат приети, ги каниме да бъдат хоспитализирани на следващия ден. Какво се случва с пациентите, които не може да поемете? Точно това, което ви казах. Тези, които има възможност да бъде започнато лечението в амбулаторни условия, дават се такива напъствия. Пациентите съответно започват това лечение. Не се бавиме с лечението. На този етап много тежки пациенти имаме, за които правиме невъзможното, за да приемеме. Пренасочвате ли ги към други болници? На този момент малко пациенти са направени опити да бъдат пренасочени и те са пациенти, за които не можем да се справиме на местно ниво. Говоря за кървящи пациенти с стомашни кръвоизливи, с сърдечни оплаквания, инфаркти, провокирани от COVID-инфекцията съответно. Утешния ден не знам как ще бъде ситуацията. Имаме известни трудности с спешна помощ в Благоевград, които отказват да транспортират пациент без излишна оговорка със съответно лечебно заведение, каквато ние практически не можем да осигуриме. Това е известна трудност. Смятам, че в процеса на работа тези трудности ще се изгладят. Ще бъдат ли разкрити нови COVID отделения предвид обстановката? Значи в началото на феврари месец ние закрихме известно количество COVID легла във връзка тогава с тогавашната обстановка и с мнението на експертите, че постепенно намаляват случаите, което беше и така. Вече сме подали искане към касата
за отпускане на още 22 COVID легла, които да покрият капацитета, който ни е даден от Министерството на здравеопазването, 86 COVID легла за болницата. Само преди няколко месеца, както казахте, през януари, вие отново бяхте в същата ситуация и нямаше свободни места за COVID болни. Тогава процедирахте така, че пациент, който 3 дни няма температура, бива изписан. Сега отново ли сте на този принцип? Значи това е... Не сме в магазин да говорим по този начин. В смисъл, ние сме лекари. Никога един параметър не е причина, за да направим преценката си. Така че общото състояние, клиниката най-вече, съответно и параклиниката, до известна степен и температурата, влияят на нашето решение за преценка за изписване на пациента. Може ли много накратко да кажете само според вас на какво се дължи този голям брой заразени в община Гоце Делчев? Въпросът е такъв, че не намирам, че само в община Гоце Делчев в момента расте броя на заразените. Може би от разхлабването на мерките, може би от това, че вируса се променя и ще се променя. Това е комплекс от много неща, на които надали някой има отговор в момента. Колеги, това беше от тук. Както разбрахте, 15 са новорегистрираните случаи на заразени с COVID-19 в община Гоце Делчев. Предстои отварянето на още COVID-отделения. Благодаря ти. Веднага след новините в 8 отиваме в Бургас, за да видим каква е ситуацията там по тази тема. Така че останете с нас. Здравейте отново, уважаеми зрители. За икономика ще говорим в следващите минути и за това и днес на нашата фейсбук страница ви питаме, може ли COVID-кризата да даде шанс за появата на нови и печеливши бизнеси? Повечето от вас отговарят с да, смятат, че кризата е и възможност именно за някои и да спечелят от всичко това, което се случва в момента. Тази посока са и вашите коментари, някои от които и доста критични, може би от наблюденията, които имате. Например, Драго Станев пише, те вече печелят и лабораториите, и фармацевтите. Така че, да, за нови бизнеси, но определено превъзпитава хората да се изчакват, пише Ивелин Митов, да спазват ред в аптеки, супермаркети и прочие. За това ще говорим и малко по-късно, всъщност, има ли начин и по какъв начин бизнеси в този момент да изпъкнат и да препечелят. И нещо още важно, нещо с което все повече българи се захващат, а именно бизнес, ако можем да го наречем така, с криптовалути и биткоини, как малко по-късно в нашия ефир. Продължавайте да задавате и вашите въпроси, ще ги коментираме отново. А сега към нещо, което вече ви анонсирах и като тема. Знаете, докъсно с нощи здравните власти обсъждаха нови ограничения в най-засегнатите райони от COVID-19, защото се оказва, че 70% от изследваните проби на заболели от COVID са от британския вариант. Та точно за местата и където има най-много този щам се предвиждат и нови мерки. С подробностите от Бургас включваме сега Давид Сокнаров. Добро утро! Добро утро от Бургас. Морският град продължава да държи челните позиции по заболеваемост. Тук в... Извинявайте, сериозен ли процентът на изолираните случаи на британският щам тук в морският град? Вчера бе проведена и среща между регионалните здравни инспекции в най-засегнатите области с здравният министър, за да се реши дали трябва да бъдат затегнати и мерките. Каква е ситуацията тук в Бургас? Ще попитам сега директорът на регионалната здравна инспекция, доктор Георги Паздеров. Добро утро! Как премина съвещанието вчера и какви решения бяха взети? Съвещанието беше доста дълго. Абсолютно всички колеги споделиха какво са сторили в регионите си и какво предстои от тук нататъка. Цялата картина в страната по региони беше обсъдена. И това, до което се стигна, е, че трябва да има алгоритъм и критерии, около които да
се обединят всъщност от една страна превентивните мерки, от друга страна отбранителните и защитните мерки като лечебна мрежа, легова база и готовност на лечебните заведения да посрещнат непрекъснато повишаващия се брой болни. За никого не е тайна, виждате, че наново линейките започнаха да влизат във вашите обективи и започнаха да се пълнят болниците. И това за никого не беше тайна, това си го говорим от един месец, всички си го говорят и никой не го вярва, но то така или иначе е тук при нас и вижте, не може, никога човек не може да влезе два пъти в една и съща река. Това, което има като повторяемост, като брой заболели, като вълна, да, тя прилича много на ноември, на декември, но вече ситуацията е друга, опитът е по-голям, който имаме, имаме ваксини, имаме една невероятна умора у колегите. Ще бъдат ли затегнати мерките обаче? Какво решихте? Да, разбира се. Да, разбира се, ще бъдат. Друг изход и като лекари, и като управленци нямаме. Друг е въпросът вече как ще се вземе като алгоритъм до 300 души на 100 000 за 14 дневна заболяемост, над 300 души и над 600 души на 100 000 при 14 дневна заболяемост. Ако трябва да говорим за Бургас, ако не се лъжа, близо 400 на 100 000 души са заболелите в Бургас. Тези данни ще доведат ли до по-строги мерки и какви? 392 са от вчера на 100 000. Днес предстои заседание на щаба в Бургас. И естествено това, което ще предложим е за училищата, за маските на открито, особено на обществени места. И това, което забелязваме като тенденция, като заболяемост, че новия щам, британския щам, който е над 90% вече преобладаваш в област Бургас, а и не само в област Бургас, свали възрастта. В смисъл боледуват по-млади хора. Има и болни деца от 2 месеца до 2 години. И това предполага и адекватност на нашите мерки, т.е. да бъдат преустановени занятията на децата от 5 до 12 клас. Това ще предложа на щаба. И естествено всички други отбранителни мерки, за които говорихме, че от днеска са повишени броя на леглата на 432. И това е. За сега са спрени плановите операции в Бургас. До кога ще остане така? И новите мерки, които ще предложите, до кога ще останат в сила? В какъв период? Новите мерки ще останат в сила, докато ние успеем с ваксинопрофилактиката и с помощта на времето да надмогнем това, което вируса причинява на нашата популация. Това е, защото и точно за това нещото, което приемаме като обективна мярка и около което обединяваме както отбранителните защитни мерки и превантивните мерки. От друга страна е точно това число, което вълнува всички. А то е обективно. Избрали сме това обективно число и не само ние, Европа и света. И спрямо него всъщност човешката дейност и човек надгражда тези мерки, с които може да се защити. За финал само да ви питам, зелените коридори към момента работят ли или все още нямаме достатъчно ваксини и чакаме нови доставки? Зелените коридори ще работят от утре. От утре, сутринта. А кметът на Бургас Димитър Николов каза, че на Бургас са нужни повече ваксини, отколкото до сега идват като доставка. Възможно ли е това? Да, необходимо са на Бургас наистина повече ваксини. И се надявам това да стане факт. Добре, благодаря ви. Чухте, днес областният кризисен щаб в Бургас ще заседава, за да реши дали да бъдат затегнати мерките, сред които носене на маски на открито и преминаване на онлайн обучение на учениците от 5 до 12 клас. Ще следим обстановката.
Благодаря ти, Давид. Да, в новините по света у нас продължаваме да следим тази обстановка в Бургаско, а и не само. Още вчера се заговори за това, че най-вероятно ще се налага затягане на мерки. Тъкмо икономиката малко си взе въздух, някои сектори се успокоиха и отново очевидно се върви към затягане на мерките и за икономика именно ще говорим в следващите минути. И по-скоро една равносметка ще се опитаме да направим. Заедно с Владимир Сиркаров, икономист от Съвет по икономически и публични политики. Добро утро, здравейте. Здравейте. И Владислав Драмалиев, директор на фондация BitHope. Добро утро. Добро утро. Ние днес питаме нашите зрители дали тази криза даде шанс и възможност за някой все пак да бъде печеливш в бизнеса. Но да започнем с обобщението на кого най-силно се отрази в негативен план. Определено 2020 година е безпрецедентна. Множество кризи, най-малкото три. Здравна, икономическа, социална в едно. Доста бизнеси бяха административно затворени, което също е прецедент, който не се вижда често. Слава Богу, но видяхме, че ресторантьори, хотелиери, туристическия бранш като цяло бе сериозно ударен в частични периоди от годината. Буквално бяха затворени и не можеха да функционират. Също така търговията бе ударена доста сериозно, особено в първата вълна, когато буквално имаше затваряне на цели държави и разбира се, бързо се реагира с пускането на така, коридори, които да доставят все пак така, стоки от първа необходимост и особено медицински такива. Разбира се, доста други вторични бизнеси също бяха ударени, защото има видими и невидими икономически ефекти. Видимите са тези, които секторите, които се удрят най-сериозно, но в икономиката икономическите актьори са като скачени съдове и виждаме как примерно от ударът върху ресторантьорския бизнес се удари много сериозно търговията на едро. Удариха се доста малки фермери, които работят особено, примерно, регионите около морето, предимно за хотелерските комплекси, свързани с ресторантите там. Те, ако не беше, примерно, отворено така, дейността на хотелите и ресторантите лятото, буквално щеше да има масови фалити. Как обаче нещата ще продължат, остава да видим още повече с продължаващата пандемия, но така или иначе поставяме този разговор в контекста и на възможностите. Да може ли да се каже, че оставайки в къщи, някои хора започнаха и да търгуват смело с криптовалути? Ами да, абсолютно. Всъщност аз забелязвам едно покачване на броя на трейдерите. Хора, които търсят алтернативни начини да си да препечелят. И всъщност в контекста на това, което се случва в момента с криптовалутите, много хора, много от тях се насочват точно към дигиталните пари. Тъй като там се вижда едно повишение в последните миналата година, тази година, сериозни проценти на покачване на цената. Това привлича хората. И те се опитват да набавят, да ти кажем, информация, която е което е налична в интернет, да се научат евентуално да разпознават различни технически индикатори. А познават ли това? Толкова просто ли? Абсолютно не е просто. И всъщност над 80% от трейдерите всъщност губят пари. Но хората, може би, ако трябва да избират какво да правят или нищо да не правят, или всъщност да се опитат да се научат как да търгуват, може би това е по-добрият начин. Да се поеме някакъв риск. Ами да, поема се някакъв риск, гледат се определени индикатори, вземат се решения и вече оттам нататък балансът на края на месеца е ясен. Но интересното е, че при криптовалутите, дори ако говорим за миналата и за тази година, дори не е необходимо да се търгува толкова. Единственото нещо, което е било необходимо да бъде направено, е просто да се закупи определена валута и да се изчака една година. Но повечето хора решават всъщност да я купят, после когато ако решат, че може да пада, да я продадат, да я купят по-ефтино и така започват в едни такива игри, които не винаги са много доходоносни.
според мен. Като говорим за рисковете от тази гледна точка, кои бизнеси пък поеха риск и кризата всъщност се оказа и възможност за тях? Имаше ли такива? Особено през призмата на финансовите пазари виждаме, че технологичния сектор отчете доста сериозни повишения, което в крайна сметка отражение и на възможностите, които даде една подобна криза с реално ограничаване на движението както на хора, така на цели бизнеси по целия свят. Тук не говорим само за България, така че технологичният сектор определено имаше позитиви в най-различни сфери. Наблюдавам изкъсо и гейминг индустрията. Тя също отчита и към момента доста сериозно развитие и растеж. Там също има много голям потенциал за тепърва за развитие. Също така платформите като Netflix и другите подобни, които също отчетоха изключително сериозни ръства, особено в първата половина от 2020 година. Така че базираните на технологии... Виждаме от анкетата на нашите зрители, първото нещо, което мнозина от тях написаха, е медицината. Фармацевти, лаборатории, всичко свързано с коронавируса. Вероятно също бележи някакъв ръст. Да, категорично бележи ръст, въпреки че гледах интересни данни, в които повишенията на оборотите доста се различават в различните, примерно, тримесечия. Но със сигурност, генерално, определено, най-малкото психологическият елемент, свързан с страхът и презапасяването на много места по света, води и до повече закупуване на всякакъв тип лекарства, особено свързани с инфекциозни болести. Маски и подобни облекла за предпазване. Със сигурност, това е бизнес, който, разбира се, ми се иска да не се разглежда като... Той няма фундамент чисто инвестиционен, а просто поради ситуацията, за съжаление, в която сме в момента. Така или иначе, като си говорихме за криптовалутите, това са ни, да кажем, дигитални пари, дигитални средства. Как стават реални? Ами реални стават, когато бъдат разменени за някакви фиатни валути. Да кажем... Може ли да се купи нещо? Може да се търгови с биткоин? Да, разбира се. Може, дори не е необходимо да ги разменяте директно за, да кажем, левове. Може да използвате карта, кредитна карта или дебитна карта, в която те се съхраняват и могат да бъдат използвани за разплащания при всеки един търговец. Всъщност, обмяната на криптовалута в левове става автоматично чрез системата на Visa или на MasterCard. Има множество такива карти. Но една друга перспектива върху криптовалутите, те са под разделение на IT сектора. Могат да се възприемат като такива. И в този смисъл около криптовалутите няма само търгуване. Има място и за маркетолози, има място за икономисти, за финансисти, за разработчици, нали, програмисти. Така че това е просто една нова сфера, към която хората в момента според мен се насочват, тъй като се вижда, че тя е доста прогресивна, доста се развива и хора от други индустрии се насочват към нея. Но тъй като аз направих този паралел между дигитални и реални средства, mm-hmm. може ли в биткоини да се спестява, например? А да, абсолютно. Купуваш и си ги държиш за някого. Да, много хора всъщност точно това правят. Може би най-добрият начин е да си купува малка сума всеки месец, но на определен ден. И по този начин се елиминира някаква волатилност в цената, която може да съществува. И това всъщност е най-добрият начин да се започне да се инвестира. Може само една скоба. Сегашните официални пари също в близо 90% са дигитални. Да, също. Да, обяснете ни това, защото някои хора смятат, там са ни в банката парите, а всъщност банките те също си търгуват с нашите средства, нали така? Да, и почти всички транзакции стават по електронен път. Така наречения кеш на личните пари е много малка част от съвкупното парично предлагане. Не си даваме сметка много често, да, наистина. Особено когато търгуваме и нещо купуваме в онлайн пространство, и докато сме на темата за спестяванията, посегнаха ли хората към спестяванията си в кризата в момента, за онези средства, заделени за черни дни? Да, за съжаление, виждаме през призмата на данните на БНБ за депозитната база. Като цяло депозитната база се увеличава. Хубаво е да кажем, че има голяма разлика с предходната глобална финансова криза 2008 година. Банковия сектор, за голяма радост на всички граждани, е стабилен. Виждаме добра капитализация, добра ликвидност, за разлика от предходната
криза. Виждаме и увеличаване на депозитната база, но ако се вгледаме малко по-детайлно, виждаме, че намаляват малките депозити, докато малко по-големите депозити се увеличават, което показва, че може да се направи един извод, че има едно леко, още по-сериозно разтваряне на ножицата при неравенството при доходите и че една част от хората са използвали своите малки спестявания, защото е имало нужда от това. Дали са останали без работа, дали са били така пуснати на режим, който е на половин работен ден, няма значение, но очевидно са имали нужда от тези средства. От друга страна, виждаме, че и домакинствата, примерно с малко повече доходи, насочват парите в депозит, който е изключително от инвестиционна гледна точка е изключително недоходоносен, дори в реални измерения на отрицателна доходност, но очевидно големите рискове, голямата несигурност карат и домакинства, хора и бизнеси да тупкат топката, най-образно казано, в изчакване на така, най-вече решаване или по-скоро преминаване на здравната криза. Добре, ако можем да съпоставим тогава нещата и вашия съвет чисто икономически, какъв би бил, ако нямаме спестявания да теглим кредит или да рискуваме в нещо различно, като криптовалути, например? Това е много интересен въпрос. Значи, криптовалути на този етап са по-скоро високо рискови. Така че ако ви трябват пари, да кажем, следващия месец или след 2 месеца, не са много добър вариант. Възможно е да ви предоставят някаква възвръщаемост, но това не трябва да се счита за сигурно. Според мен най-добрата инвестиция е вече инвестицията в теб. В теб самия, да се образоваш, да се, да кажем, преобразоваш, да се научиш към някаква нова сфера. Това, разбира се, могат да бъдат и криптовалутите. И оттам вече, когато получиш повече информация, се информираш по-добре, да кажем, да си създадеш едно портфолио от криптовалути за по-така за среден дългосрочен план, което може да ти предостави, нали, някакво. Но ако трябва да онагледим нещата, в момента каква е цената на биткоина, който е най-популярният случай? Тази струмица, че беше 51 000 долара. Тоест, това върви вече в някаква възходяща линия, или това някакви рекорди или са? Да, 50, това е всъщност много висока, най-високата сума, която достигва е 56 000 долара, така че почти на най-високото ниво е в момента. А заобикали някакви правила, че да е толкова и скъп и привлекателен напоследък? Всичко законно ли е? Само да кажем, че може да се купи малки части от един биткоин, фактически, като, защото един биткоин все пак вече е доста сериозна сума и не може всеки да си закупи цели биткоини. Мисля, че това са по-скоро спекулации. Мисля си, че финансовите органи, централните банки сякаш не вярваха в избухването на биткоин. Лично според мен това е един изключително позитивен феномен, който показва, че в паричните системи може да има алтернативи. Със сигурност то вече има доста сериозни регулации. Вече има използване на блокчейн системата, която първоначално банките критикуваха, говореха, че е абсолютно неизползваема. Вече започват да интегрират тази система в своя операция. Така че си мисля, че и от гледна точка на банковия сектор, и от гледна точка на разпространението на биткоин като разменно средство ще се увеличава, а и семейството на криптовалутите е страшно голямо и се развива непрекъснато, така че може би скоро ще има нещо още по-привлекателно за всички нас от биткоина. Подобрен. Има ли такова, например, Етер, ако Етерът. Правилно... Да. Да, какво представлява той? Етерът позволява всъщност на програми да се създават и да се да се използват онлайн, като тези програми много трудно могат да бъдат спрени от някой. И всъщност Етерът е основата, или Етериум мрежата е основата на една от най-интересните под индустрии на криптовалутите, която са децентрализираните финанси, които се опитват да копират банкови и финансови услуги от реалния свят върху блокчейн, в дигитална форма. И всъщност това е сектора, който най-бързо се развива в момента в криптовалутите.
Добре, вървим към обобщение на нашия разговор и отново един съвет, защото наистина хората в момента търсят някакви варианти, някои, както казахме, останаха и без работа. По-скоро да рискуват или по-скоро да изчакат по-добри времена? Това наистина е много важен въпрос. Той обаче трябва да се сведе до индивидуалния човек. Всеки човек трябва да осъзнае и да прецени какъв е неговият профил. Дали е по-рисков или е по-скоро по-консервативен. Имаме ли финансовата култура? Ами, мисля си, че стъпка по стъпка българинът започва да трупа знания в тази област, но като цяло си мисля, че към момента директни съвети може да се отдели по-голяма част, ако имаме заделени средства за инвестиции, една немалка част да се задели в налични пари, кеш. Също така си мисля, че е доста полезно и с перспектива дори за доходност инвестиционното злато, сребро, също така акции на златодобивни компании. Но вече в следващите етапи, свързани с фокусиране върху отделни сектори, върху отделни компании, тук се изисква малко повече знания, но разбира се, има инвестиционни консултанти, има взаимни фондове, има варианти. Да, нека да ти питаме, ако не знаем. Последно изречение от вас. Ами според мен една от положителните страни на криптовалутите са всъщност, че те успяват да развият финансовата култура масово на много хора, които се интересуват от тях. И според мен това ще бъде нещо много положително и ще им донесе доста по позитиви в бъдеще. Добре, благодаря ви. А пък ние ще продължаваме да говорим за това, доколкото можем да ориентираме нашите зрители, защото това също е и функция на обществената медия. Като казах всичко това, именно за телевизия ще говорим, но само след минутка. На BNT News BG вече работи специалния ни сайт за изборите. За първи път ви предлагаме цялостна база данни с кандидат-депутатите на всички политически сили по избирателни райони. До информацията се стига лесно с интерактивната карта, където може да се избере район, политическа формация и листа. Най-важната информация за изборите е веднага след това – кои са ключовите играчи, как ще се гласува при условията на пандемия, как ще се гласува с машини, важни срокове. Тук можете да откриете по райони и кандидат-депутатските битки. Всички новини за предизборната кампания следват, като те също може да се филтрират по райони чрез интерактивната карта. Всичко за изборите по БНТ. Избери важното! Да, видяхте една от възможностите да разберете всичко важно за предстоящите избори, а и предизборната кампания. Обществената телевизия не веднъж е правила това, сега по още по-различен и по-лесен начин за вас, зрителите. Всичко, което ще видите в следващите дни и седмици, ще предоставим на вас като услуги. За това ще говорим в следващите минути с генералния директор на БНТ Емил Кошулков. Здравейте, добро утро. Добро утро. Наистина някои неща. Първи предлагаме и ние като услуги на нашите зрители и не само в ефира, но и ето видяхме тази платформа. Защо и по този начин ще се води кампания? Защото трябва да достигнем до повече хора по удобен за тях начин. Всеки ползва своето устройство, някой гледа телевизия, друг работи с телефона, трети с таблета. И аз смятам, че 21 век обществената медия трябва да стигне до своите хора по начина, който на тях е удобен. Това закона не го изисква от нас, това е нашия принос към обществото. Даваме повече от това, което изборния кодекс и изборното законодателство казва, защото изборите са важни и гражданите трябва да бъдат добре информирани. Трябва да знаят кои са депутатите в техния район, трябва да знаят програмите на тези партии. Сега ще добавим и тези информации, а започваме да ги качваме, то повечето ги имаме. Вярвам, че това приложение, което направихме с интерактивната карта, ще бъде много удобно. Може да провериш всеки къде е. И с другите приложения, които имаме за новините, нали, които вие произвеждате, особено с аудиочетеца вече, който може да ги слушаш, ще бъде по-лесно за хората. За това го правим. Да, това е много важно, особено когато наистина тази кампания ще е доста по-медийна до момента. Просто такава е ситуацията с пандемията. Заради пандемията, да. Не само тази платформа, и други възможности дава нашия сайт. И bnt.bg, и bntnews.bg. Всички неща, които в ефира също излизат като информация за сайта, ще бъдат качени и там. Категорично, абсолютно всички, така че ще имат пълната информация за това, което ги интересува.
От една страна, както казахте, помагаме и на гражданите, от друга страна помагаме и на партиите. Защото за тях е много трудно в момента да правят традиционната кампания с срещи, с митинги, с разговори в зали заради епидемията, заради вируса. На тях ще им трябват повече медии и ние сме предвидели не само този сайт, но и много, страшно много допълнително ефир. Мисля, че над 600 минути отгоре спрямо други избори, които са 10 часа ефир, което е много. Дебатите от понеделник до четвъртък, гласовете на България, новите форми, които правим. Този път и четирите броя на Панорама и на референдум са отделени само единствено за изборите. Добавяме и дебатите в регионалните центрове, които пак бих призвал партията да се възползват. Това са в Благоевград, Русе, Варна и Пловдив, където не само местните райони, но и съседните ще могат да организират на своите водачи диспути. Вярвам, че правим максималното. Гледам това, което прави Европейския съвет за радио и телевизия EBU и другите телевизии, колеги, които обществени, които работят по темата. Всички те са се фокусирали точно върху това. Принос към обществото в тази тежка пандемия. И ние го доказахме от самото начало. Припомням и уроците, които пуснахме март. Беше страхотен успех. И за нас като телевизия, като рейтинг, но и за хората, които нямаше откъде да вземат уроци за децата. Училищата бяха затворени, беше много тежко в самото начало. Сега продължаваме с това. Това са уроците, които даваме за батурите. Отново произвеждаме съдържание, което да улеснява хората в тази пандемия. Дарахме страшно, излъчили сме страшно много брифинги, страшно много действия покрай цялата история с коронавируса. Това трябва да правим. Това трябва да прави обществената телевизия. Да помага в такива ситуации. И забелязвам резултатите, хората се връщат към даже млади хора, които не разпознавах, за които бранда БНТ не говореше много. Знае, че има някаква такава телевизия. Но това го виждам в скандинавските държави, виждам го в Южна Европа, от справките, които дава съвета. Хората се връщат към сигурни източници, към традиционните, към тези, на които могат да разчитат и да вярват. Тази пандемия за нас е и шанс. Ние може да увеличим аудиторията. Да, всъщност тук обаче връзката ефира и онлайн пространството. Нещо, което изключително много се залага и в момента. Виждат и нашите зрители. Всеки ден ги питаме някакви неща, свързани с темата на деня. Техните въпроси се чуват в ефир. По този начин всъщност ще се случат и нещата в предизборната кампания. Отново да кажем, от сутринта през целия ден има различни форми, в които партии, кандидат, депутати ще могат да се изявяват в ефира. Нали така? Така е, да, така е. Имаме, като започнете от сутрешния блок от вашето предаване, където имат платените форми на участие всички политици, мисля, че почти е продаден. Също важи за още от деня. Жоро Любенов също, нали, в тези публицистиката, в големите ни предавания, Панорама и референдум са безплатни, те изцяло са отделени за тях и диспутите всеки ден в 4. Така че имаме страшно много информация. Нито една друга телевизия търговска не го прави. Тук има всичко, което искаш да видиш. Буквално всяка партия, която участва на изборите, нейните представители ще могат да дойдат в БНТ и зрителите и господавателите да ги видят и да направят преценка. И още веднъж казваме, при въпроси, които все още са наясни, могат да потърсят на нашия сайт или пък да питат нас. Ние тук също ще зададем тези въпроси. Споменахте нещо, което се радва на изключителен интерес и вече в сайта ни. Става дума за това, че се четат новините. Аудиочетеца, да. Сега се опитваме да... Да, това вече работи. И още нещо обаче сега. Ще покажем също след малко. Нека да покажем това, за да добре разберат хората. Нека да видим наистина. Става дума за две предавания. Ще ви покажем малък отказ от тях, уважаеми зрители. България в 60 минути и история БГ, за да може да коментираме след това. Името на традицията към възрожденския град Елена, заради една от най-големите колекции от автентични народни носии от всички фолклорни области. Мирела Дончева ни среща с притежателя. В миналото жените самите чели платовете за ушиването на дрехите, украсявали ги с шевици, сръчено-багрени конци и едновременно с това се грижали за къщата и децата. Именно дрехите и тяхната пишност и украса издавали най-много за жената. Откъде? И така, и още, и още. Обяснете ни за какво става дума. Това е излучено вече предаване. Нали видяхте, че вместо шевици се написаха сливици? Да, все още се обработват неща. Това е една услуга, която пускаме за сайта за сега. Работим още по нея, трябва да интегрираме добре. Която в субтитрира, пуска надписи в момента на ефира. За сега няма да бъде в ефир, в линейната телевизия, на сайта.
услугата прави доста грешки. Някъде ще каже сливици вместо шивици, някъде, особено когато говорят бързо хора, или някой друг влиза, мисля, че има и друг подобен клип, където се прекъсват. Като при вас, публицистиката. Да, могат и колеги сега да покажат историята. Но на 80 или 90% предава точно съдържанието, което за мен е страшна услуга за хората с увреден слух. За тези, които не могат да слушат добре, това е огромно предимство. Да, не е безкрайно точен превод, не е съвсем прецизен. Има грешки. Но смисъла, информацията, която е важна, може да бъде прочетена. Има е. Ето сега го виждам. Нека да видим и това. Да, може нека да малко пуснем. Да пуснем. Това от история БГ. Въпрос за неосвободените български земи, да, Македония и Тракия, поне до края на войните. Може би най-категорично до Балканската война, но военният период също не променя толкова съществено нещата. Това означава, че в тези това българско население продължава да следва ритъма на българското възраждане. Там работи... Да, виждаме, все още се има грешчици, но те ще се оправят. Изрично исках да го покажем на зрителите, да знаят, че така ще бъде. Ще се оправят много трудно и бавно, защото сме малък пазар. Компаниите нямат интерес да работят толкова много по този софтуер. Аз не знам, може би ние сме единствените купувачи в България. Но за нас и по член 6 от закона, а и като разбиране, като философия, ние трябва да се обръщаме специално внимание към хората в неравностойно положение. Към слепи, към глухи, към хора, които са затруднени при възприемането на информацията по един или друг начин. Трябва да ги доведем тук, трябва да им покажем кое е важното. 14 часа на ден започваме да субтитрираме. Може би до 10-15 дни това ще тръгне, което е огромен обем. Практически всички предавания всеки ден ще имат субтитри на сайта ни. Така че го казвам от сега за всички, които желаят, това могат да го видят. Ще се опитаме по-нататък с новите телевизори, това е възможно, да добавим и канал, в който хората в линейната телевизия, в ефира, ще могат да натиснат копче и да им излезе този надпис, ако искат. Продължение на обществената мисия, може да кажем. БНТ е телевизията, която от години дава възможност на хората с увреден слух, на новините, например, да разбират това, което се случва. Сега в пандемията им се обърна особено внимание, за щастие, и от други телевизии. Но нека да последите този пример, защо не, това ще помогне наистина. Да, мисля, че е полезно за всеки един. Тази услуга има от край време в другите телевизии, сега я въвеждаме ние. Малко бавничко настигаме 21 век, но го правим. Така или иначе, достъпът до информация е изключително важна и в тази ситуация, а и не само за мобилното приложение, не веднъж си с вас сме говорили, все повече продължава то да се тегли и хората буквално телефона там да научават важното от новините. И цялото приложение и слушането в момента направихме го удобно и функционално. Вече не си длъжен да гледаш телефона си, можеш да го слушаш и в колата, и навсякъде, и докато пътуваш, и шофираш, и спортуваш, каквото и да е. И това е пътя. Гледам тенденциите към аудио и видео текста, които ги дават за Европа. Гледам и Близкия изток и Латинска Америка, където има сходни пазари като нашите. Макар че в някои страни се търси повече текста приложенията, аудиото има възходящ тренд. Развива се по-удобно е. Предполагам, че е по-удобно. И се опитваме да го предоставим като услуга. Сега, стана дума вече за доверието в обществената медия. Несъмнено най-големия капитал, който ние имаме. Трудно се печели, лесно се губи. Само че можем да си кажем, че с работата си в последните години заслужаваме това доверие. Даните го показват, нали така? Да, във всички изследвания, което от една страна се дължи на традицията на дългото присъствие на БНТ в ефира, от втора страна на работата на вас, журналисти, които са винаги обективни и точни. Ние сме обществена телевизия, не може да зависим от корпоративни интереси, не може да има съмнения в някакви нужди, реклами и, нали, обвързаности. И това публиката го знае и дава това доверие. Тоест, нашите новини са най-харесвани, макар и не най-гледани. Другите телевизии имат по-големи резултати все още. И вярвам, че ако започнем да работим в тази посока, спокойно може да се борим за много по-добро място на пазара вече и като резултати. Да, нашата стока е качествена, но не най-купуваната. Мисля, че може да направим най-популярната. И инвестираме всеки ден в това, като започнем от начина, по който изглеждат продукциите, от студия, от декори, от осветление. Ще минем и през възможности, които са най-вече финансови, за съдържание, за привличане на повече хора, за взимане на повече ресурси. Затова трябват пари. Днес телевизията е скъпо удоволствие. Успяхме да преодолеем до някъде бюджетния дефицит. Успяхме да разплатим, като изключим разпространението, което е тежък проблем. Другите задължения са почти разчистени. И
Тази година, поне в моите представи, ще бъде посветена на това. На оправяне на условията за работа и за продукции. Възможността вие да работите по-добре в по-хубави офиси, на по-качествени компютри, с повече възможности. Трябва да се... БНТ не е свещена крава. Това, че сме на 60 години, не означава, че ще бъдем винаги в ефира. Ние трябва да се борим за мястото си. 21 век, особено при тази фрагментирана аудитория, която може да намери специфичен канал за каквото иска, където иска, която има буквално разпад на общуването. Вече не можеш да събереш млад, стар, мъж, жена, българин, турчин едно време пред екрана. Те просто не си говорим. Ние вече сме разделени на малки общности в цялата нация, които имат собствените интереси. За да достигнем, и това е проблем само пред нас, фрагментирането, разпадането на аудиторията, раздробяването и по интереси, по сфери, е факт. Политизирането, изострянето на политиката в Европа и в Америка. Същата история. Цели телевизии загиват именно заради това. Това не означава, че тази криза ще ни отмине. Ние, въпреки сме обществена, обективна, сигурна, ние трябва да се борим за зрителите. Ние трябва на този пазар да намерим подхода. Дали ще бъде през новите платформи, дали ще бъде с нови продукции. Гледам, например, как правят новини, гледам някои от успешните модели за млади хора в скандинавските страни. Най-много имат примери, поне от тези, които аз виждам, но и в англоговорящите. С млади водещи, много по-кратки форми, някой път само заглави, някой път е само една тема, буквално си ги разказва с техния език. Трябва да направим нещо такова, за да караме младите в новините. Да, това е важно, разбира се, когато говорим за аудиторията, но всичко това, което казвате, господин Кошуков, освен въпрос на политика, т.е. на менеджмент в самата телевизия, въпроси на пари, въпроси и на законова рамка. Да, въпроси и на пари трябват, безспорно трябват повече, но в рамките на тези, с които разполагаме в момента, ако ги управляваме по-добре, и това вече, слава Богу, се случва. Ние тази година за първи път ще може да инвестираме сериозно в техника. Всичките тежки договори, които почти си изплатени, особено спортните права, които бяха взети преди да застъпя аз, почти си изплатени, които са милиони и милиони. Някои сублицензирахме с други телевизии, някои доразсрочихме и намалихме, но тези задължения са почти изчистени. Днес може да си позволим да вземем автомобили, ранички за предавания вилестове, може да вземем камери, може да вземем техника, може да вземем столове, офис, бюра и декори. И това ще бъде задачата. Аз смятам, че за да може да работи телевизията, тя трябва да е удобна за хората, които са вътре. Започваме да работим заради тази пандемия. Много иска от самото. И това са части от концепция ми, с която съм кандидатствал. В квалификация на журналистите трябват курсове, трябват обучения, трябват хора. Се преговаряме с BBC, за един семинар специално за вас, водещите. Надяваме се към май да успеем да го направим с всичките ограничения в Англия, както и да е. Но вярвам, че ако не инвестираме в хората и в условията за труд, няма как да дадем добра телевизия. Исках да кажа друго. Не може да разчитаме само на това, че сме БНТ. Казваме, ние сме обща с телевизия, ние това си правим. Някой път имаме тази психика. Да, за рейтинга трудно се говори в БНТ. Все още в БНТ трудно. Но започна. Гледам, че повечето от колеги следят рейтингите, гледат предаванията. Това ме радва искрено. Но със сигурност и друго може да кажем, че зрителите с най-пълно право казват, ние ви с нашите данъци ви плащаме заплатите и затова очакваме от вас качество. Категорично. Ние сме обществена медия и затова законът регулира много по-строго от търговските, от комерциалните телевизии. И ние ги даваме тези изисквания в лицензията ни. Каква програма да имаме, колко процента да отнем от съдържание, към кои групи да сме насочени, какво да правим като мисия, да пазим езика, фолклора, традициите, да разясняваме работа на институциите, да помагаме с диалога в обществото. Плурализъм на мнението, особено задължително, преди изборната кампания. Плурализма, различните гледни точки, обективност, навременност на новините, цялостност, нали да не пропускаме нещо. Това го работим. Аз смятам обаче, че не е въпроса само в това. Въпрос е и как го правим, не само какво правим. Пак може да правим същото, но по-добре. По друг начин. И виждам вече такива пробиви. Ако погледнете рейтингите, ние на много места пробиваме, катерим, отвояваме резултати. Това предстои да продължи, да го свършим. Не виждам никаква причина БНТ да не се бори за първо място на пазара. Такава е BBC, такава е Рай, такава е Френска. От 4 във Франция, 2 са обществени. Първата четворка на местата, 2 са обществените канала. Така е в много места е така. Защо да не е в България така? Да се надяваме, само че винаги пак ще ви върна на разговора за парите, особено с съседни нам държави, дори често се сравняват бюджети и ние сме доста далеч от тях, за съжаление. Съгласен съм, но ако ние... Аз се разсъждавам по другия начин. Ако ние покажем, че сме добри, вече имаме очи да искаме много повече от данъкоплатците.
случай от бюджета на републиката, но парите са на хората. Това е важно уточнение, да, не просто така. Това, което стана с новогодишната програма, това, което стана с 3 март. 3 март, примерно, вечерната програма е гледана два пъти повече, отколкото миналата година. Да, бият ли BTV и Нова с филми и с реалити формати. Така е. Хората ги гледат повече, макар че е 3 март, хората си гледат шоуто. Но започнахме да правим продукти, които се борят на пазара за своето място. Започнаха да стават. И започнахме и нещо, което допреди известно време гледаше почти невъзможно. БНТ в Република Северна Македония. Да, сключихме договора с Македонския телеком, там е на 76-ти канал, Макс ТВ се казва платформата на тях, наедно също го имаме, пристигат днеска 9-ти, утре в 10-ти, днеска 9-ти. 9-ти. Утре на 10-ти пристига Мариан Цветковски, който е директора на Македонската телевизия, заедно с техния управителен съвет, да сключим договор, тук са по наша покана в София. С харватите преговаряме да го качат, малка общността от българите там. И сега също започваме с да се наясно хората, че говорим с оператори. Когато разпространяваме БНТ 4, трябва да я качи кабелния оператор или който оператор там. Не местната телевизия. С Украйна много искам да го направим заради българите там. Опитваме се да го направим с Полдова. Насякъде, където има български общности, стремим да качим БНТ 4 на платформите. Добре, нека да завършим така, както и започнахме, защото наистина и за телевизията това не е първа кампания предизборна такава. Малко по-различна ще бъде от гледна точка на пандемията, но да кажем, че всеки ще има възможност да покаже своите идеи, себе си и платформи тук. Категорично. Абсолютно всички в диспутите партии, които са регистрирани, могат да участват. До последната. Добре, очакваме техните заявки, разбира се, и гостуванията им тук. Благодаря много. Така или иначе днес си говорим и за пандемия, и за икономика. След малко ще погледнем за това как всичко, което се случва в нашата страна, се отразява на един конкретен бизнес, свързан с диджеите. Нека сега обаче отново към нашата анкета. Днес ви питаме дали кризата даде възможност и за някои бизнеси да просперират, даде ли възможности дори за печалби. Доста са мненията, по-малко съгласуванията, въпреки че виждаме категоричният резултат. Да, възможност дава пандемията и кризата за някои бизнеси. В посока на това, че все пак живота ни се промени и за съжаление много хора загубиха работата си и с това и обедняха с вашите коментари. Коментирахме това и преди малко в нашото студио с икономисти. Сега обаче, как всичко това се отрази на, както казах, един конкретен бранш. Ще говорим в следващите минути. Днес е и Международния ден на диджеите. Да ни гостува един доста популярен такъв. Диджей Маскота. Правилно ли го произнесох? Точно така. Добре. Добро утро. Здравейте. Добро утро. А липсват ли ви партитът? Разбира се как. Това е моят начин на живот. Все пак естествено, че липсвата. И аз не помня толкова голям период да не сме правили партита до сега, както се помня като диджей. И как се преживяват тези трудности в момента? Говоря чисто финансово дори, ако щете при вас, а и като професионалист. Ако ви кажа, че всичко е 6 и се усмихна, ще ви излъжа. Като цяло е трудно. Сега въпросът е вече как човек приема нещата в един такъв момент. Аз лично се стремя да намеря най-позитивната част от цялата тази история. В крайна сметка, първо последните години, това са много пътувания, много партита. Беше една чудесна възможност за малко почивка, за преосмисляне на нещата, на посоката, в която ще продължим напред така. Иначе от друга страна, чисто финансово, много трудно за много колеги. Аз контактувам с голяма част от българските диджеи и трябва да ви кажа, че за тях е, може би сме вече не на ръба, ами малко след ръба. Така че надявам се скоро нещата се променят. А имаше ли възможност все пак и за някаква реализация? В началото на пандемията гледахме такива онлайн партита, да ги нарека. Някой дори с някаква такса, за да можеш да се включиш, например, в Facebook групата и така нататък. Но това помогна ли? Продължава ли? Ами в самото начало, когато локдауна беше по-сериозен и за по-голяма част от населението, имаше огромен интерес. Аз лично направих първата пандемия три такива партита. Никога не съм слагал вход, защото хората, според мен, все още не са настроени да плащат цена за такъв вид партите. Бяха и доста, нали, така, импровизирани в началото. Успешни, но до момента, в който мерките бяха малко разклавени, хората започнаха да излизат и тогава вече интереса намаля. При втория локдаун вече нещата стояха по друг начин, защото
до някъде това като концепция идея се изтърка, до някъде самия локдаун не беше толкова сериозен, колкото първи. Добре, а сега от 1 април ще започнете ли работа? Как мислите? Искрено се надявам да започнем. Предвид обаче последните дни ситуацията малко ме съмнява. Не знам, сега в крайна сметка това ще го решат, нали, компетентните органи. Много се надявам да започнем, защото твърде много мина и това не се отразява добре не само на нас, още и на публиката, и на самите партията. Знаете, ще има някакво време и период на възстановяване на гласа, на по-плахо отваряне и така нататък. Като говорим обаче за финансовият аспект на нещата, вие получихте ли някаква финансова подкрепа от държавата? Аз лично получих, да, две такива подкрепи. Първата беше от културния фонд на Мюзикаутор. Имаше един конкурс пролетта за парчета, които не са издадени. Там спечелихме. Сумата беше 1000 лева. Сега, преди месец, аз лично бях одобрен за тези 20% оборотен капитал, защото, нали, имам фирма, така работя, имам приходи, нали, съответно осигуровки плащам и така нататък, но не за всички. Да, това ми дава повод да ви попитам, защото една от тезите е да получават онези все пак, които са били начисто през цялото така, време. Така, и светли ли се бизнеса, особено диджеите, и светлиха ли са онези, които наистина са плащали данъци и така? Ами аз не знам каква част са, но според мен са много малък процент. Тези хора, които работят, така да го наречем, професионално, с договор, съответно към клуба или партито, или няма значение. Това редно ли е? Не е редно, разбира се. Не е редно това. Нали, в крайна сметка, първо го решава всеки сам за себе си, как ще работи по какъв начин. Естествено, има го и проблема от другата страна, какво се случва, нали, самите клубове, защото понякога те сами не желаят, примерно, диджея да работи по този начин. Но аз ви казвам, всеки сам преценява за себе си. Аз лично работя така, може би от 8-9 години, както съм започнал да ходя партията и да пускам професионална музика. Ако погледнем вече и към здравната гледна точка на този въпрос, вие самия притеснявате ли се да влезете отново в едно затворено пространство в клуба? Казва, че там най-много се разпространява COVID. Ами, аз, нали, избягвам да обсъждам така въпроси, особено свързани с здравето, които не съм компетентен. Изчетах много-много статии относно това. Дори сега наскоро гледам, че имам проекти такива, които се тества дали всъщност един концерт или едно парти са толкова вредни. Не знам, аз лично не се притеснявам за себе си, но в крайна сметка мисля, че поне в началото трябва да бъдем по-внимателни, докато дойде лятото, докато нещата малко утихнат. Но със сигурност, според мен, има начин да се работи. Да се работи, обаче, спазвайки мерките, казвате, въпреки че сега станахме свидетели на заобикалянето на тези мерки, дори работенето незаконно. Защо? Ами, нали знаете, 100% всички не могат да спазват мерките не само в нашата сфера. Всяка една сфера винаги има хора, които преценяват и не спазват. Аз бях свидетел преди втория локдаун, може би около месец, като преди да затворим. Първо, клубите не бяха толкова пълни. Имаше много сериозен процент от хората, които не идваха и се притесняваха. Второ, като че ли дисциплината доста се промени преди да затворим, говоря. Самите хора, нали, стояха по някой човека на маса, спазваха дистанция, внимаваха. В повечето клуба има дезинфектанти, може би през 2-3 метра, които, нали, при здрависване с някой винаги можеш да ги използваш. Така че според мен начин има. Сега 100% дали могат да бъдат спазвани тия правила и някой да следи, не мога да твърдя, защото в крайна сметка това е лична отговорност на абсолютно всеки, не само в нашия бизнес. Ние видяхме един експеримент в Нидерландия с такова парти. Ще видим какво ще покажат, да, всъщност тези данни. Най-накрая, за да не говорим, както се казва, на изуст. Сега нашите зрители ще видят едни кадри, които много ни се иска отново да виждаме по нашите плажове. Според вас това обаче ще се случи ли това лято? Ами аз мисля, че и предното лято имаше такива партита, защото точно на това място хора почти всяко лято. Предполагам, пак ви казвам, според мен това е лична отговорност на всеки един човек. И има начин, особено пък на открито, има достатъчно пространство, хората се забавляват и всичко да е наред. Аз се надявам лично лятото, нещата са много по-добре от миналото лято. Ами с добро настроение, нека да се разделим. Благодаря ви много. Надявам се, също, че наистина постепенно и с спазването на мерките, и с напредването на вакцинирането, най-вероятно нещата вече ще влязат в по-нормален ход. Стига всички да бъдем и дисциплинирани за това. Винаги. Благодаря ви. А и честит празник, казахме. Днес е международен ден, така че и честит празник.
Сега отново към Студио 5 обаче, защото знаете по традиция, сега започват 100% будни, вече ги събудихме с тази музика, нали? Добро утро, той вече. Аз съм вече на диджейския пулт. Христина, не знам какво си мислиш, обаче слушайки Маскота, си спомних веднага за песента, която той направи с Хазарта. Известна, като гледам си известна, Мария. Много си известна. Хубаво, на този международен ден, обаче днеска също народното поверие казва, че се гонят змии и гущери. Така ли? Трябва да запалим някъде огън и след това да го прескачаме. Ще съберем тук ние всички в студиото и ще го направим. Няма проблем. Аз си мисля, че вече е готова с всичките. Ние обаче започваме с една тема, която образно казано ще наречем Направи го за тези, които обичаш. И всъщност това е кампания на Български Червен кръст, която ни учи да пазим другите. Ще покажем един нов модерен комплекс за възрастни хора, който отвори врати в полите на Витоша в един репортаж на Игор Дамян. И професор Вася Банкова и професор Милена Попов за лечебната сила на прополиса, за това ще си говорим с тях, и българският принос в изследването му. Както и милион нови дървета ще разцъфнат из България тази пролет, благодарение на много доброволци. Да кажа още нещо, как се постига зелената мечта, това ще ни каже създателят на гората БГ Никола Рахнев. Пътят към славата също така е един национален конкурс за млади таланти, който създава надежди, и национална културна... Да, стриминг платформа, която събира всички 7 изкуства на едно място. Всичко това в цели 2 часа. Имате време да разкажете за тях в следващите 2 часа. Преди това обаче Румен Йовчев с новините в 9. До утре, уважаеми зрители, в 5.55.